Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, слава Тебе, Свято Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Отче, святи и праведни, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос. Молиме Те, погледни на нас през жертвата на Божият Агнец, през кръвта на Исус и помилвай ни и благослови ни, Господи. Ние сме недостатъчни, съгрешаваме всеки ден, в мисли съгрешаваме, в думи съгрешаваме. Господи, бъди милостив към нас, помогни ни да се очистваме и да се доближаваме по-близко и по-близко до Теб. Молим Те също да ни изпълни със силата Си, която си ни обещал, Исусе, че ще ни изпратиш утешител, ще ни изпратиш със силата на Святия Дух. Ето Ти каза на апостолите, стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре и ще ми бъдете свидетели до края на света. Ето, ние стоиме пред Теб и Те молим, изпълни ни със силата на Святия Дух, изпълвай ни с присъствието Си, за да Ти бъдем свидетели всред Той народ, защото народа загиба от липса на знание. Господи, помилвай ни. Молиме Те сега за брат Илия. Помилвай го, ето неговата съпруга се обади да се молиме, защото има проблеми. Молиме Те за всички тия люди, които са ни дали списъците си с имената си. Молиме Те, Господи, за Невена от Стара Загора, болна от шизофрения. Господи, смири се. Баща е дякон в 50-та на църква. Моля Те, Господи, и за него, и за майка, и за съпруга, и за дъщеричката им Кристина, за брат и Николай. Смири се за всички, помилвай ги, Господи, молиме Те. За всички Твои люди. Молиме Ти сега, мини от сърце на сърце, от глава на глава и до костини с Твоята изцелителна сила. Господи, Ти знаеш, че са дошли тук хора, които ще представят синове, дъщери, мъже, жени, бащи, майки, които имат проблеми, които са болни, които са на болнични легла. Бъди милостив към всеки един от днес, от нас. Помилвай ни, Боже, ето писано е, че мнозина искаха само до дрехите Ти да се докоснат и който се докосваше до дрехите Ти, оздравяваше. Господи, ние Те молиме, докосни се до нас, за да оздравеем. Докосни се, за да се свестим и упомним. Докосни се, Господи, смили се за нас. Моля Те, благослови това събрание, душе на истината. Ръководи това събрание да не се отклониме от истината, нито наляво, нито надясно. Всичко това, което Ти ръководиш, молиме Те да бъде, както ни е обещано, че Ти ще ни припомни всичко това, което нашият Спасител е говорил. Слава да бъде на името Ти. Благослови нашите поплът труднини. Ми молиме Те, Господи, за бащата на брат Иво. Изцери го, промени сърцето му. Ти промена сърца и вътрешното. Молиме Те, Господи, за племеницата на брат Сашо. Промени сърцето и, Господи, и цари и брат Сашо и освободи го от това заболяване. Господи, опази брат Димитър, съвършенно опази очите му и цари брат Христо, остави кости, благослови. Господи, брат Павел, и пази го и него от лукавя да не се отклони, нито налево, нито надясно. Мир дай в душите ни, молиме Те за сестра Цонка и за братята и за сестра и за целият дом и род, за сина и его. Господи, благослови ги, пази ги, води ги. Милост за Панчо, Господи, укрепи него и дома му. Милост за Иоанна и нейния син Кирил, бъди с него, ръководи го, пази го, Господи, и милост за Стоян и Даниел и за майка им, сестра Таня. Благослови, Господи, сестра Розалия, която не е между нас, но нейния кръст е много голям с Кристина. Господи, развържи Кристина от този демон на шизофрения и на самовнушение.
Милост за Емилија и за Лора. Господи, благословени. Милост за Антоанет, милост за сестра Цветанка, милост за Ганка и за Димитар. Бъди милостив към всички нас. Милост и за моята сестра, Господи, помилвай я. Води я в истината, да не се отклони наляво и надясно. Милост за брат Тодор Патриков, смили се за дъщеря му, пази я и помагай. Милост за Атанаска, Господи, помилвай я. Милост за Валентина, Господи, смили се над нея, изправи я на нозете. Благослови ни, помилвай ни с нас и в нас остани душа на истината. Поклон на святото ти име. Амин. Значи кръста на Розалия е като Христовия, голям. Голям кръст. Oh.
Народът видя как те, заминаваха и познаха го мнозина и пешком се стекоха там от всички градове и изпревариха ги и се събраха при него. Исус, като излезе, видя множеството народ и се смири на тях, защото бяха като овци, които нямат пастир, и захвана да ги получава много. И понеже времето бе вече много напреднало, учениците му се приближиха до него и казват: тук мястото е пусто и вече е късно, разпусни ги, за да отидат по околните колиби и села и си купат хляб, понеже няма какво да ядат. Той му отговори, рече: дайте им вие да ядат. А те му казват: нима да идем да купим за 200 динария хляб и да им дадем да ядат? А той ги попита: колко хляба имате? Идете и вижте. Като узнаха, казват: 5 хляба и 2 риби. Тогава им заповяда да насядат всички по зелената трева на купчинка, на купчинки. И насядаха на лехи, по 100 и по 50. Той взе 5 хляба и 2 риби и като погледна към небето, благослови и разчупи хлябовете и даде на учениците си, за да им ги наслагат също, и 2 риби раздели на всички. И ядоха всички и се наситиха, и дигнаха къши хляб и остатъци от рибите 12 пълни коши. А они, които ядоха хлебовете, бяха до 5000 мъже. И веднага накара учениците си да влязат в кораба и да минат пред него насреща Бетсаида, докле той разпусне народа. И като се отдели от тях, отиде на планината да се помоли. При вечер корабът беше сред морето, а той самичък на сушата. И ги видя да се измъчват при плаването, понеже им беше противен вятърът. А около четвъртата стража през нощта приближи се до тях, като ходеше по морето и искаше да ги отмине. Като го видяха да ходи по морето, те помислиха, че това е привидение, и извикаха, защото всички го видяха и се смутиха. Той веднага заговори с тях и им рече: дерзайте, аз съм, не бойте се. И влезе при тях в кораба и вятърът утихна, и те изварено се слисаха и чудеха в себе си, защото не бяха се вразумили от чудото с хлябовете, понеже сърцето им беше каменило. И като преплуваха, пристигнаха в земята Генисаретска и пристанаха на брега. Когато излязоха от кораба, жителите веднага, като го познаха, бързо заобиколиха цялата оная околност и захванаха на носилки да носят болните там, дето чуваха, че се намира той. И където и да влизаше той, в села ли, в градове или в колиби, навсякъде поставяха болните по тържищата и го молиха да се допрат поне до полата на дрехата му. И колкото души се допираха до него, изцеряваха се. Амин. Във всяка глава, почти във всяка, виждаме колко много народ Господ Исус Христос е изцерявал и колкото се допираха до него, изцеряваха се. Но преди всичко той им проповядваше Божието Слово, проповядваше им Царството Божие, проповядваше им Небесното Царство. И ние трябва това да проповядваме, това да мислим, това да говорим, защото ако само за този свят се грижиме да благоуспяваме, апостол Павел казва: ние сме повече за окаиване от всички човеци, тогава да ядем и да пиеме, защото утре ще умрем. За душевните човеци
духовните неща не могат да се възприемат и те читат, че това е глупост, че ние сме глупави, че не си живеем живота, че се стремиме към неща несбъднати, неосъществими и много често при седмицата идва една сестра от Разлог, молихме се и нейният син каза, че тя отговаряла, никой не се е върнал оттам, никой не може да каже така ли е, иначе ли. Но ето, аз съм се върнал оттам и така стана дума за мен и тя се чуди, ама как, какво е, ми това е. Хората ги е страх от смъртта, защото считат, че до тук е живот. Умираш, погребават и край с тебе. Но не е така. След като затвориме очите, по принцип, някои лекари, които са били свидетели на такива, които са се върнали от смърт отново в живота, казват, няма смърт. Думата смърт не съществува, тя съществува за невярващите. То е преминаване. Или Православната църква казва успение. Успяха да опазват вярата до край и преминават от другата страна. Един от белезите, че не сме много добре с Бога, е това, че нас много ни е страх от смъртта. Тази нощ сънувах, че ме преследват и ме раниха, някъде в Коремната област. И ме арестуваха там и ще ме трепат, нали, ще ме убиват. И този, който ще изпълни присъдата, вика, какво да те правя? Викам, каквото решиш, ето ме тук, убивай ме, каквото решиш, разстрелвай ме и толкова. За мен смъртта не е страшна. И някакъв негов началник се застъпва за мен и каза, абе, остави го човека да си живее, нещо такова казва. Абе, да го оставам, а дъщерята вика, няма да може да си купи пиано. И аз си мислях, аз съм оценен на едно пиано. Значи на тоя, дето се ме ликвидира, ще му подарат пиано. На дъщеря му ще подарат пиано. И все пак в съна си така чувствах нещо, някакво, не страх да кажем паника, но викам, каквото решиш, това ето ме. Трепи ме, прави какво знаеш. Дъщеря му няма да си купи пиано. И така Исус проповядва, народът се събира около Него и ние сме свидетели на такива конференции, където са били по 5000 души, само мъжете, имайте предвид, че жените винаги сте повече от мъжете. Ето тук пребройте си, ще видите, че жените винаги сте повече и на конференции, и на църкви, и навсекъде повече сте. Значи и децата, като вземем около 15 000 град, стои там и той проповядва. А местото е от такова пусто, няма какво да се нахрана. И вие си спомняте и си спомняме от писанието, че когато Исус бе кръстен във вода, Духът, Божия Дух го заведе в пустинята, за да бъде изпитан. И първото нещо, което дяволът му каза, направи хлябове. Можеш ли Исус тогава да направи камъните на хляба? Можеш. Той е Син Божий. Той е Господар на Вселената. Но тогава не се покори, защото каза, не изпълни желанието на дявола. Затова и ние трябва да имаме в предвид, че някой път дявола иска да изпълним негово желание. Напреди това е една прослави се, скочи от покрива, аз ще опазвам. Писано е да не изкушаваш Господа Твоя Бог. Но ето тук Той направи хлябове. Толкова много хлябове, че нахрани един град. Един град. На лехи се наредиха там, раздаваха. И може би на нас не е много чудно как така от 5 хляба ще станат 5000 хляба. И стават. Защо? Защото е Бог. Защо? Защото от какво се състои хляба?
от елементи, които се намират в Менделеевата таблица, от земята. Тие елементи са му подвластни на него и Бог заповяда въгле водороди да се събирате и да се единявате и става хляб. А ние трябва да го садиме, трябва да го чакаме да поникне, да изкласи, да го жанеме, па да го мелеме, па да го месиме и чак това става хляб. Ама той е Бог. И пак е Божи. И този хляб е Божи. И чудесно. И той е от Бога и ние му благодариме ти за хляба, като и давай ни на същия хляб се молиме. Същото е и с рибите. Кой е сътворил рибата? И тук тия фалшиви учители, които сестра ми каза, че говорил някой професор, че там видимите неща, земята, рибите, животните ги бил сътворил дявол. Това е лъжа. Битие говори. Ако един човек не повярва в битие, той не може да повярва и в Господ. Още в битие ние трябва да повярваме, че не може. Вземете едно. Аз съм си гледал съм, нали, царевицата, как са наредени така. Защо така може да се наредят? Обаче на слънчогледа, ако ги наредиш така, едните ще бъдат много големи, а другите много мънични. И знаете как са наредени? Елипсовид. Е така. Кой го направи? Ами има мисълто. Имам нещо, което... Погледнете едно цвете. Кой украси цветята? Сами ли се украсява? Природата ги нарисува червени, жълти, зелени, всекви, нали, цветове. И така ние приемаме, че Той е Твореца и че Той е един и същ с Отец. Когато Филип го попита, Учителю, покажи ни Отца, Той каза, Филипе, колко време съм бил с теб, бях с вас. Не си ли ми видял? Който е видял мене, видял е Отец. Това, което е Отец, това е Исус. Бог се въплати между нас. Това е характера на Бог Отец. Но въпреки това Исус може да ни бъде гневен, както е казал мисля гръцкия патриарх, че Бог е гневен на Гърция. Може да ни бъде гневен. Спомнете си, като влезна в храма, как взема един камшик и изгони фарисеите, които беха превърнали храма в разбойнически вертеп. Може и той да се разгневи, може и на нас да ни се разгневи, ако ние един път, втори път, трети, десети път, той ни спасява, поправя ни, ръководи ни и накрая на краищата ние си оставаме същите непоправими грешници и повтаряме ни същи неща. И така, нахраниха се тия 5000 мъже, освен жените и децата, и дигнаха 12 коша, пълни с остатъци от рибите и от хляба. Тогава Исус заповяда на учениците да минат през езерото и да отидат в родното село на апостол Петър в Витсаида, докато той разпусне народа и продължава да се моли за изцеленията им и спасенията им. А след това се отдели и отиде на високо място да се помоли, но при вечер се вдигна буря и той видя, че те се изплашиха от бурята, не могат да се справят и тогава реши да отиде да им помогне. И като тръгна, вървеше по морето. За него законите на Вселената не могат да му действат, защото той ги е сътворил и той е над закони. Той е над закони. И ние като апостол Петър може да искаме от него големи неща. Невъзможни неща. Може. Той не казва не може. Може ли да дойда по водата? Може, Петре, заповяди. Само, че когато искаме големите неща, трябва да не се съмняваме, защото ако се усъмним, ще се провалим. Ще се провалим, ако се усъмним. Значи, това, което искаме, той каза на апостолите, искайте, до сега нищо не е искали. Искайте големи неща,
тие големите неща се прославя Бог. Ние искаме древни неща. Нали? Господ да ни опази, на същия ни хляб да ни нахрани, да имаме мир. Всичко това е важно. Но какво иска от нас Той да иска ни? Еми по-големи неща. Да ходим по морето. Какви по-големи неща може да искаме за нас, за България? Ми духовно пробуждане и съживление в България. Едно време, по време на комунизма, си събирахме по домете и се молехме и постехме за духовно съживление в България. А сега не знам дали има такива, които молят се и постат по 10, по 20 дни, по 3, по 4 дни, за да дойде съживление в България. И като дойде съживлението, какво стана? Какво стана? Ами, имах откровение. Сега дявола сменява тактиката и стратегията и от всичките тия неща всичко ще стане така, че няма да има това, той резултат, който ние очакваме. Какво очакваме ние? Не очакваме танци, песни и танци по площадите, очакваме покаяние. Това е съживление. Това не е съживление. Съживление, това, което е станало в Уелс, в Шотландия, в Англия, в Америка, църквата се моли, пости и се моли, пости и се моли. Господи, спаси този град, спаси този град. И тогава напада Святия Дух и хората, както си ходят по тротуарите, падат на земята и почват да пищат и да викат: Господи, загивам, грешен съм, фалшив съм, и почват да се моли. Това е съживление. И хората се обръщат. С хиляди се обърнали, ако четеме живота на Уесли, живота на Дуайт Муди и на други евангелизатори, хиляди и милиони са се обърнали. Може ли един град София да бъде обърнат? Може. Обаче, както казва Спържен, църквите са свикнали да си ходят на църква, там се виждат братя, сестри, проповедниците говорят и резултата е почти нулев. Кога е почти нулев? Когато не се спасяват нови души. Когато не идват нови души и не се покайват нови души. Какво иска Господ от нас? И ще приемете Святия Дух и ще ми бъдете какво? Свидетели по целия свят. Ние трябва да бъдем свидетели на Исус, на хората. Не бой се, болен си, но има един Господ, който може да те изцели. Повярвай. Ама аз ще умра и да умреш ще живееш. Господ ще ти прости грехата. Ама аз съм много грешен. Знам, че си грешен. Това, че казваш, че си грешен, е първата стъпка към покаянието. Лошо е, когато казваш: абе, какъв грех съм сторил, бе, аз нямам грехове. Тогава е страшно. А когато кажеш, че си грешен, не бой се. Той за грешните дойде. Той за тях дойде. И така дойде до кораба и апостол Петър: Учителю, кажи да дойда при тебе. Ами, дойди, Петре. И тръгна Петър към Исус, но какво стана? Бушува се морето, той се оплаши, погледна на вълните: Господи, загивам! Спасявай ме. Ето момент, когато и ние може да загиваме. Господи, падам, загивам. И той ще каже: ти подаде ръка, ще каже: не бой се, маловерецо, не бой се, няма да загинеш. Няма да загинеш, не се плаши. И така Господ се разкри пред апостолите, че той е над бурята, над земното привличане, над законите, и те се оплачиха и какво направиха в себе си, разбраха, слисаха се, бяха изумени. И когато вятъра отихна, те бяха много оплашени, и тогава евангелиста казва: още не бяха се вразумили,
от чудото с хлябовете, понеже сърцата им беха вкаменени. На много християни сърцата са вкаменени. Виждат изцеления, виждат чудеса и казват, еми, то така е станало, тя природата се компенсира или нещо подобно. И си търсиме да обясниме нещата по друг начин, освен чрез това да принесем жертва на хвала. Това иска Господ. Когато ни цели, когато ни благослови, когато ни отговори на молитвите, да му благодарим. Да му благодарим. Да станем, да му благодарим. Това иска от нас. Има случай, когато съм, нали, обаждат се някои хора, казват, идвах аз при вас преди 15 години, бех болен от неизлечима болест. Молихте се, Господ ме цари, аз съм еди, кой си, еди откъде си, ми брате, защо не дойде да кажеш, бе? Еми, не знам. Ма Господ иска, след като те е върнал от смърт в живот, да станеш да кажеш, благодаря на Бога. Мъртъв век и оживях. Пътувах за ада и сега съм жив и здрав. И така апостолите стигат в страната Генисарецка и стигат на брега, стигат от брега и веднага жителите го познаха и започнаха да носят от околните села на носилки болни, там, дето чуваха, че той се намира. И където и да влизаше той, в села, в градове или в коливи, навсякъде поставяха болните по тържистата и го молиха да се допрат поне до полата на дрехата му и колкото души се допираха до него, изцеляваха се. И аз съм слушал проповедници да казват, Господ е изцелил тук, там някой човек. Стига сте изцелени. Стига с тия изцеления. Тук там ли е изцелил некои? Колкото се допираха до него, всички оздравяваха. Какво трябва да направим? Ми да се допрем до него. Не до човека. А до него. До него, Господи, докосни се до мене. Ние сега ще се молиме за тия хора, за дрехи. Това съм свидетел, молили сме се на дрехи. Нали, аз се повтарам и сестра ми вика, много се повтараш. Аз ще се повтарам, защото има хора, които не са чули тия неща. Идват нови хора, а други, които са ги чули 5 пъти, трябва да ги чуят още един път. Донесаха една дреха на един човек, който умираше от рак на белия дроб и рака беше хванал белия дроб, както каза там съпругата му, като в найлонов плик образованието, колкото супена такава чиния. Ние се молихме на тая дреха, жена му занесе болницата. Трябваше на другия ден да го оперират. Когато го сложиха на скенера, се оказа, че рака е намален колкото една малка чиника за кафе. И това очудва лекарите, отлагат операцията. И след още няколко дни тумъра изчезва. Надреха се му. Един ден пътувах с една кола и една жена се качи отзад и казва, брат Петре, познаваш ли ме? Не, викам, не те познавам. Ти цари мъжа ми от рак на белия дроб. Викам, ако аз съм го изцелил, толкова ще е изцелен. Да, Господ го изцели. Трябва да се научим и как да свидетелствам. Господ изцели мъжа ми от рак на белия дроб. Може ли аз да изцелявам тумори и раци? Ама вие се молихте. Да, молихме се, ама Господ извърши делото. Ние само се молихме. Благодаря за молитва. Е, хубаво. С молитвите може да благодариш. Ние го посетихме, този човек. И там беха дошли
Една сестра, която идваше между нас, се завела. Той беше от Якоруда, завина си за Якоруда. Посетихме го след може би една година. И тая сестра, която идваше при нас, е завела там двама яховисти. И те са го цял ден са говорили с него да се откажат и царението, защото те знаели, че тия хора, Петър Велев и неговите брати и сестри, не са истински християни. Това и царение от дявола. Но брат Йордан ги попитал, дявола добър ли? А не, дявола е лош. А Бог добър ли? Бог е добър. А болестта лошо нещо? Ми лошо е. Здравето лошо нещо? Не, здравето е добро нещо. Е, добрия, лошия дявол праща лоши болести, а добрия Бог ги изцерява и ни дава здраве. Не, не, не е така. Така е, така е. И така той устоял на тия лъжина, тая сестра повече не дойде между нас, започва да ходи после в баптистката църква, Господ да се смири над нея. Внимавайте с тия учители. Защото ако той им беше казал, отричам се от това изцерение, демона на рака щеше да се върне, защото аз знам, че това е демон. Това не е само образование в тялото. Има демон, който върши тия образование, който работи в тялото на човека и ги произвежда. И така молихме си само на една дреха. Другия случай е молихме си за сестра Бонка от 50-та църква, беше бременна, детето в утробата й беше мъртво и брат Георги Папазов дойде, той е дякон в 50-та църква, втора 50-та, дойде при нас, изплака, вика Бонка умира, моля ви се да се помолим на една дреха, от тук отидем, защото тая вече ще оперират да извадат мъртвото бебе. И ние се молихме и сега пастирите казват, децата не разбират, децата не знаят, децата не може да бъдат употребявани от Бога, децата не трябва да ги кръщават. И едно дете на 6 години влезна в църквата, застава на пътеката и каза, Чичо Петре, мога ли да каза нещо? А ние се молиме така, Господи, хвани ръцете на лекарите, дай им силна памет. Всичко, което са учили за тая операция, да не допуснат някаква грешка, да няма повреда, да няма осложение след операцията. И тя вика, мога ли да кажа нещо? Кажи бе, Кате, и тя. Виждам едно момиченце, ритка-ритка, и из вратата и си отиде. На 6 години. И ние, за нас е брат Георги, Папазов, дрешката, помазахме веднага в болницата, защото тя чака там. Тя облича дрешката, слага я върху себе си. Идват с железата там да я взимат, да я карат с количката. Тя казала, няма нужда, няма да се оперира. Идва професора и казва, ти си медицинско сестре, медицинско лице, тя беше медицинска, е, медицинска сестра. Знаеш ли какво стана сте? Отравена на кръвта и заминаваш. Трябва да те оперира. Не, докторе, няма да се оперира. Ама ти ли си кажеш? Аз си кажа. Ма детето е мъртво. Абе, не е мъртво. Не. Абе, мъртво е, бе, нема пулс, нема пулс. Има, докторе, има пулс. Има бе, то рита вътре в отровата ви, мърда. И това дете се роди, момиченце, наистина. Виждаха мама толкова вече 17-18 годишна. Е, употребили Господ едно дете на 6 години. Те децата не разбират. Не разбират, ама Бог ги употребява. И така молихме се на дреха. За съжаление молихме се на една дреха, болна от рак от Перник. И като пътувах, нали, бабата, свекървата, дойде в църквата, благодари, че нейната снаха и царена от рак на гениталите. И веднъж пътувах в някакъв рейс и точно на стадиона, аз се качвам на стадиона
72 майче беше, тогава нямаше метро. Брат Петре, ти и царист на Хами от рак. И целият рей се обръща да види кой е то лечител. Абе, викам, сестро, аз ли я изцерих, бе? Ако аз съм я изцерил, толкова ще я изцерим. Даде, даде, Господ я изцери, ама вие се молихте. И ми молихме се за нея и Господ я изцери. Какво прави снахата? Стана екстрасенс. Съжалявам ви. Жалко. Съдния ден Господ ще каже, за това ли ти изцери? Да лъжиш хората. Екстрасенс. И така, свидетели сме на тия неща, и ето ги пише ги в Библията, че колко се докоснаха до Него. Как се докосваме сега до Исус? Ами като полагаме ръце на дрехите и слиза Святия Дух и Той се докосва, ние се докосваме чрез Святия Дух до тия дрехи, те са осветени и човека получава изцерение. Една жена влиза там в работа, където работех, магазинерка, държи се за главата. Какво е, Пенке? Много ме боли глава, ще ми се пръсне главата, не мога да спа нощно време. Викам, ходи ли на лекаря? О, на колко лекари ходи, колко лекарства смених, нищо не помага. Викам, аз познавам един лекар, който съм сигурен, че ако го послушаш, ще бъдеш изцерен. Дай ми телефона. Викам, аз телефона го знам, но той има условие. Има условие. Какво е условие? Да повярваш в Него. Само това, да повярваш. Как да? Вярвам. Добре, дай ми една забратка. Дай ми една забратка, ние се молихме на нея, занесехме. Занесех я в работата и после я срещам след няколко дни. Пенка, какво стана, бе? Не смея да ти кажа. Защо? Защо не смееш да ми кажа? Ами, ще ти кажа какво стана. Слагам си аз вечерта за братката и тя вика, какво да правя с тая за братка? Към слагаше на главата и казваш, Господи, благодаря ти, че показваш милост към мене. Само това. Вика, каза го, служих си за братката, обаче вика, дявола не спи. Влиза дъщеря ми и вика, майко ти да не си се побъркала, какво се обрадила с тази за братка? Махай тази и посяга да я махна. Това е съпротивата на лукави и то чрез най-близките. И затова трябва да устояваме на тая съпротива. Махай се, бе, не е това работа. Искам тая нощ да спа така. Изгоних дъщеря ми, сутринта се събуждам, никаква бол. От тогава никаква бол. До това нещо, ние си, този разговор, той разговор, го водиме с Пенка на алеята там в завода. Това беше много давна. И по едно време от горе тръбите, по тръбите, един младец скочи пред мене и казва, ама ти вярваш ли Бога? Вярвам, защото и аз вярвам. Така ли? И вика, аз се казвам Павел. Викам, аз съм Петър. Това е Павел Игнат. Тогава се запознахме Павел Игнат. Сега нека ме чуе, защото отидахме на Етрополе, ми казват. И два брат Павел Игнатов и каза, и му казахме, брат Павел, брат Петър Велев и два тук. При нас моли си за стара Иванка. Кой е това? Аз не го познавам. Брат Павле, не ме ли познаваш? Не ме ли познаваш? Помниш ли, когато се запознахме? Там тая жена свидетелства, че вече проблеми няма с главоболието. Но, освен него са чули и други хора. Чули са на втори етаж, когато ние сме си говорили, имаше така, на втори етаж там беше бояджите, отгоре има втори етаж, и са ни чули ръководителите, един от ръководителите на завода и на другия ден той казва. Тук некои в завода говорят, че имало някакъв Господ. Няма никакъв Господ. Обаче той нареди, работеше нещо, не знам какъв беше там към... Отговаряше към профсъюзите нещо. Той нареди
да се изхвърлят шкафчетата на работниците. Нали, ние си имахме, всеки работник имаше по две шкафчета. Едното за мръсните дрехи, едното за чистите дрехи. И понеже се били много шкафчета, наредил да се изпърлят на буклука шкафчетата и служил като в театъра, слагаш си чистите дрехи с номерче, после тия мръсните дрехи, обаче като дойдоха и се събраха хората и като се надигна по това време в комунизма целия завод, вика, няма да си дам аз съм моите чисти дрехи при мръсните дрехи. Няма да стане това. И там имаше един такъв, все се правеше на хората, им викат на такива като шушумиги и вика, ела с мен да виж какво ще стане. Ела с мен да чуеш, върти на телефона и вика, Централния комитет на партията в завод 6 септември, стачка. Само това каза. След малко долетеха тия с чайките и народа се е надигнал, дойдоха, прегледаха и вика, ма това не е театър, бе, ма това са глупости, върнете шкафчето обратно на хората. А той отгоре, от един прозорец се подава и вика, е, така ще бъде, ще върлим шкафчета. Но няма да ги върли. Да, има Господ. Не знам, пратиха го на по-голема должност. То така е в инструкциите, и ги даде Антонио. Некои като се провали, трябва да бъде пратен на по-висока должност. Некои друга провалили се, да най-го дигат по-нагоре. Ако е много добър, трябва да го... Там са го неспособните за това. И така, аз съм свидетел на такива изцеления върху дрехи и вярвам, че всичко това, вярвайте, че който се е докоснал до дрехата на Исус е изцерен. И ако вие вярвате на тия, на същото слово, че като полагаме ръце върху тия дрехи, нещата се променят, Господ ще действа. Но имаше видение в събот. Тие, които приемат дрехите, трябва да се покаят. Трябва да вярват. Ако не вярват, не се получава. Ако не вярват, не става. Добре, ако имате въпроси към прочетеното слово, аз имах този въпрос и казвам, когато за първ път слушах това Божие слово, току-що бях се покаял, отивам при пастира Русинов и казвам, абе, другите чудеса ги разбирам. Как ще направим? Викам от 5 става, да нахрани 15 000 души един град. Ами защото, вика, ти сигурно си като много от хората, които считат, че Исус е един немощен човек, закован на кръста и то. Не, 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 вярвам, че е Бог. Е, щом вярва, че е Бог. Кой сътвори Вселената? Бог. Кой сътвори житото? Бог. Кой са? Бог. Еми, Той е Творецът. Щом може да сътвори лъв, човек, ето един хляб ли не може да сътвори? Не може ли да сътвори? Той е сътворил елементите на Менделеевата таблица. Той ги е сътворил. Чрез или не чрез, а от неговата сила. Аз бех писал некъде там в някаква брошура, Бог сътвори Вселената от неговата сила и редактора задръскал от и писал чрез. И аз му се обаждам, не знам кой беше редактора, Ладър ли кой. Викам, служи от, а не чрез. Е как? Е така. Защото от неговата сила е произлезнала материята. Който е автор. Материята. Излезнала и сега правят експерименти там. Повече в ЦЕРН. Да. Частичката търсят. Частичката, Божията частичка, от която е произлезала Вселената. А тая частичка кой са? Кой сътвори тая частичка? И професор Палюшев по телевизията говори. Намериха частичката и сега се чудят какво да я правят. Айде, не, направете Вселена. Намерихте частичката, направете сега Вселена от частички. Колко частички още има да намират? Има да намират, да откриват. Господ да се смирява и да ни открива някои неща, за да да ни държи близко до себе си.
Брати и сестри, да се помолиме на Бога за защити, да защити наша сестра в Господа, казва се Йорданка. Онеправдана е от родната сестра и съпруга. Ние приемаме всички чудеса от Господа, знаеки, че Той е Господ. Обаче самия Той на много места порицава учениците и апостолите и казва къде ви е вярата. През всичкото време, в което живее и страда за нас и ни показва как ние трябва да живеем, Той ни показва като човек. Като човек ни показва всичко това. И казва, ако имаме вяра като синапено зърно, планини ще преместваме. Черницата, ако ни кажем, иди в морето и тя ще отиде. Какво означава? Не черницата ще послуша, макар така образно казано, но ще послуша. А всъщност, може би, по Божия разпоредба това ще се извърши, защото тия хора вярват искрено на Бога. И така, възможно е, да, Господ твори и Той е създал хлябовете, но възможно е Исус Христос отново да ни показва, че ако ние имаме тази истинска вяра, като се обърнем, защото Той се обръща към Господ, към небето, благодари и тогава почват да раздават. И ние, ако се държим по този начин и в смисъл искрено, дълбоко вярваме, няма да са ни чужди тия чудеса, които самия Той извърши. Защото каза за учениците си, и по-големи от тия работи ще вършат. По-големи, не точно те да ги вършат, но по техните молитви, както и говорим и за изцеление, и за всичко друго, Господ ги върши чудеса. И сега тук на нас ни е малко трудно, защото в случая и човека и Бога са на едно и също място. В лицето на Исус Христос. Но в земния си път, в земното си време, трябва да го приемаме като човек. Защото беше скрито Божието естество. То беше скрито и се изяви чак когато Той каза, не бързайте, не ме прославяйте и така. Много по-късно се изяви. И тук е една особеност при човешката характеристика. Когато Петър е по вълните вече и се движи, това е забележка към нас. Всеки един от нас. Да знае и да помни, че обръща внимание и се смущава предимно от дребните неща. Защото колко по-страшни са вълните и дълбочината на морето и всичко това. Обаче вятъра бил противен, аз само го разказвам, може да го прочитам. И той се бил оплашил от силния вятър, а не от останалите работи, които са по-страшни. И това е подсказване и за нас самите. Не само, че имаме слаба вяра, ами се плашим от древните и маловажни неща, а на важните не обръщаме такова сериозно значение. Ами важно е да не се плашим и да не се съмняваме, защото е много важно, аз съм ви казал. Нали, че съм умирал, то не му умираща, само му казва, ха, и си във въздух. О, има нищо страшно. И след отиването ми до тъкваното море, нали, аз се молих дълго време, така, да се върна обратно сестра ми, баща ми и не са повярвали много хора. И Господ ме върна обратно. Върнам обратно, легнах на леглото и чух тук от лявото страна. Дишай! И се събуди. Това е събудил.
толкова лесно за Бог, само че беше станал една буца лед, целият век лед, пошарва се. То беше през лятото 30 градуса вънка температура. Но след това ми се даде, че продължавам, за да видя какво става по-нагоре, че продължавам в Съри и отидах пред престола на Бога. И когато Господ Исус Христос ме посочи, там тронната зала е заградена с една голяма дъга. Една дъга, която обикаля тронната зала в кръг. И аз съм през тронната зала, а те са до стената, да речем, и оттам до тук. И има три трона. И сега тук някой казва, това не е от Бога, няма три трона, има един трон. Къде има един трон? И седна отясно на Отца. И седна отясно на Отца. И седна, обаче тук Исус беше прав, изправен. И после и аз се усъмних, като викам Исус седна, а той беше прав. После видях, че апостол, т.е. дякон Филип казва, ето виждам, Исус стои, стои от дясно на силата. И той ме посочи и казва, той има много хубави картини. И аз казвам, Господи, какви картини има, аз не имам никакви. И тогава се чу шум отдолу, от небесното, дето видях аз. Нали, съм ви казал, че видях как хората падат в една бездна там. Хиляди хора падат. От време на време един човек излиза. От време на време един се спасява. Другото всичко долу. И отдолу под небесната започнаха да се смеят като на сено си на рок-концерт. Крещат, викат и като отихнаха третия, който на третия трон каза, когато се усъмните в нещо, което Исус казва, връзката между нас и вас се прекъсва по този начин. Нали, това вече е моето. Бесовете ликуват, че аз съм се усъмнил, че никой се усъмнил. Затова всичко писано от пророците и Моисей казва, Исус, да вярвате всичко, което е писано. А не сегашни християни има. Ами ние почваме новия завет, другото няма да го вярваме. Ама то е казано от Бог. Казал го е Бог на Моисей, казал го е на пророците, казал то е пак Божие Слово. Да го вярвате, че е Слово на Бога. Разбира се, има отменени неща. Закона вече заменен с благодата. Тоест, церемониалният закон е отменен. Но то е било пак от Бога, казано Слово от Бога. Ние не може да кажа, това е отделно. И това е проблема ни, на нас човеци. Ние се усъмняваме. Ами дали ще стане, дали няма. Като кажеш, ами, нали, като се молим за някой, Господ да те благослови, да те изцери. Е, дано, дано да ме изцери. Няма да стане. Дано, дано. А ако кажеш, амин, благодаря на Бога и Господ да е. И Господ и за това. Трябва да си признаме, че вярващите хора повече се съмняват от невярващи, от много по-вярващи. Те веднага открили са съкровището и вярват на всеки дума. Каквото Господ казва, вярват го и нещата стават. А при нас, ама чакай, това кой е бе, какъв е това сега? Той ли ще се моли за мене? Ама може да се моли, едно дете да се помоли за тебе и важно е, че Господ ще ти се. Не той, кой ще се моли. Приемаш го, защото ако не приемаш, ето сега ми се обажда тази братия. Сега някоя русина я гледа. В Фейсбук пишало, че Петър Велев е голем мошенник и шарлатан. И сега като ме викаш, викам, Ваня, да се моля за тебе, няма да стане царе. Защо? Ами, защото ти вярваш на Фейсбук. Нали? Фейсбук пише. Google пише. Какво пише, че Петър Велев е мошенник и шарлатан? А какво Исус казва? Какво Исус казва? Който ви приеме вас, мене приеме. Който отвърля вас, мене отвърля. И
като ме приемеш за такъв и да се моли днеска и нощеска, няма да стане, ти ме отхвърляш. Защо? Защо ти отвираш Исус? В мое лице отхвърляш Исус, в лицето на Димчо изхвърляш, в лицето на брат Тодор, отхвърляш Исус и няма, ма кой е той? Ма няма кой е той? Кои беха апостоли? Рибари, там една ръка се вдига, кажи, брат. По-силно. Скоро ни казваха как Исус Христос нямал нищо общо с образа, който се изобразявал по иконите. И да те питам, ти дали според теб, дали този образ по иконите са вклади с него? Образа, който се го има на иконите, нямал нищо общо с самия Исус Христос. Кой го казва? Или така разни хора казват, че в една държава го изобразявали като нега. Ами аз, тия разни хора, за това да ми кажат на мен, аз как познах, че той Исус? По какво го познах? Познах го по образа, който го рисува. Същия образ. Кистенава коса, същия образ, който го рисуват на тази картина в Гециманската градина. Нали? Бог Отец, същия като Исус, само че всичко е бяло. Бяла коса, бяла брада, всичко блести в белота. И то се личи, и то разбира, че е той. Нали? Той прилича. Когато човек се стане там, истината е усеща директно, той не може да се задава. Сега, той кой го е видял? Видяли са го много хора. Видяли са го. Ето той Исус, който го рисува там католиците с Божието милосърдие, дали се ни лъчи, това го е видял на Фонакина. И понеже е имала такава дарба, по нейното видение е нарисувано. Сега аз съм виждал майката на Исус, Света Богородица. Мога да я нарисувам, ако съм художник, ще я нарисувам. Но трябва да ви кажа, че много от иконите не приличат на нейния образ. Нейния образ е това, което аз съм видял. Е изключителна красота. Небесна красота. Изпълва се с възхищение от красотата. Нали? Възхищение от красотата. А обикновено я рисуват ослабнала, измъчена, нали? Тя е била такава във плът. Ама ослабеното тяло не е такова. По същия начин е и светиите, Моисей по един начин го виждаме, пророк Илия по един начин го рисуваме, като е бил на земята, а по друг начин се е бил на планината, нали, на преображението. В какво? В прославено тяло. В прославено тяло. И ние ще бъдем такива, ако стоим до край. Няма да бъдем с такива бърчкани, смачкани и така. Ще бъдем в прославени тела като ангели. Такива ще бъдем. През вечността. Но се иска от нас да устоим. А това тяло, тая скапана кожа, казва апостол Павел, скоро ще се раздели с нея, това не трябва изобщо да ни притеснява. Сега сигурно си режете, постригат ви, нали? Или си режете ногтите, те са ваши, косата е ваша. Жал ли ви за нея? Не. Може там кожата за буклук и заминава. Това е тялото. Това е. Даже, нали, на мен ми беше казано, когато повярвах в началото, да не се притеснявам, нали, за тия роднини мои, така, нали, там се тръжкат, нали, като почине някои, пригръщат целуват. И тогава ми беше казано, душата се гноси от тялото, което е напуснало. Тя се гносил. То вони. Знаете ли, що не вони? Защото тия от тия погребалните бюра ги напарфюмират и ги нагласат. Иначе, ако седи 4 дена и почва да смърди, но това е Библията. Марта казва, учителю, смърди вече. От 4 дни е в гроба. Смърди. Но какво става, когато Исус казва, Лазаре,
разложението спира. И живота влиза в тялото на Лазар. Сега ли бех, благодаря на Бога, че допусна да отида в Кипър, да видя мощите на Лазар, костите на Лазар, на жена му и на Лазар с, там в Кипър, стоят в една православна църква. Лазар, възкресения Лазар, неговите кости, които са били възкресени, но въпреки това той е починал. И сега за тия, дали костите на някои свети са осветени, тук идва нали, раздвоението, ама нали, пророка се е вносил от своето тяло. Да, обаче на някои човеци костите се пазят. Това казва един покаял се сатанист. Един покаял се сатанист казва, не може да достигнеме до костите на светиите. Костите на светиите се пазят от ангел. И какво става с мъртвеца, който го носеха евреите? Пърлиха го в гроба на Елисей и какво стана? Докосна се до костите на Елисей и какво стана? Оживя. Възкръст. Костите ли го оживиха? Не са кости. Ангелите, които пазят костите. Святия Дух, Божия Дух. И между другото този сатанист казва, не можем да се докоснем до християни, които нощно време стават и се молят. Да помнете го. Съживленията са станали по света, когато хората са ставали и са се молили. Не са говорили, ето аз му казвам начало. Спържен каза, по църквите се говори, резултатите почти нула. Говори, то не е нула, защото се насърчаваме, ние се храниме, нали? И като излезем от тук сме ободрени. Дядо Иван от долу камарци, пълн, нали, помниш ли? Беше на 90 и няколко години. Дядо Иване, разбираш ли нещо? Нищо не разбирам. Ама винаги си тук в църква. Ще ти кажа, мъчно ми е, тежко ми е, годините ми натежаха, бастуна, едва му дойда. Но като седа тук на богослужението, нищо вика не разбирам, ама така се отнеса, мисля си за живота, какво било, що било, моля си сад по-моему. Излизам и от църквата и ми е леко, докато си стигна до дома ми е леко. Защо ме леко? Защото нещо става, ние не го разбираме. Какво става? Очистваме се от всеки грех. Общението ви в Христа Исуса очиства ви от всеки. Как става? Не знам как става. Много вярвам и ония, които отбегват богослуженията, грешат. Аз дома ще се моля, нали, едва едно семейство сега дома. Те са в чужбина. Не са коста, нали, те са в чужбина. Други са с жена си дойдоха. Вика, редовно гледаме вашите предавания, гледаме и други предавания, гледаме нали, по интернет. Обаче се чувстваме като изсъхнали. И съхнали дървета. Нема помазание, нема присъствие. Защо така? И между другото, ако някой от вас знае за брат Георги от Ръсник, имаше един брат Георги от Ръсник, той сигурно сега си е преминал на около 100 години. Предполагам, че около 100 години, защото аз го познавам много дам. И тогава ни отидахме в Ръсник преди 50 години, и пастир Бранков донесъл един магнетофон, голям магнетофон и такива големи ролки бяха на времето, а нямаше касетофони. И го сложи на амбона и ще слушат, там хората събрали селото, да слушат проповед на пастир Зарев, защото пастир Зарев е от това село, техен съграждан или съсед. Но по едно време един по един хората напуснаха църквата и слезнаха долу в мазето. И се събраха и получаха да си говорят.
и пастир Бранко го стана сам с магнитофона. След най той долу вика, абе, защо не изоставихте, бе, той ваш народник тук, бе, ваш съселени, председател на Пенесиатния съюз, голям проповедник. Обаче един дядо го вика, брате, това дето си му служил на Амона няма дух. То е едно желязо. Едно желязо, вика, и аз не искам да слушам желязо. Аз искам тук да служам брат и сестри живи, защото в тех има дух. Тех има дух. Сега не искам да ви кажа да не слушате, защото ето аз с нощи слушах, слушам някои неща и научаваме някои неща и като се молим и сме заедно с тия, които се молят. Там е с участници, но общението си има своето значение. По своемо спасението не върви по своето. Трябва да се общува с Христа. Колко и да сме лоши. Е, има някакви правила, с които трябва да се образяваме. Когато не сме, мен е чисти, директор му каза, по-добре е да не влизаме в църква. Добре, има ли други изказвания? Кажи. Аз мога ли да благодаря на Бога? Може, о, за благодарение всички. Да, благодаря на Бога, че днес Любо Боридар и Катерина нопет се върнаха в чужбина и преди да дойда тук си обадиха, че се молят си казина, живи и здрави, благодаря на Бога и да си грижи за тях. Амин. Благодарим на Бога. Ние ще продължим да се молим. А, да, една ръка се дига. Да. Или то и аз за всичко съм да благодаря на Бога. Не се доразбрахме за иконите. Може да не са точните копия, но ние заставаме пред, примерно, иконата на Свети Варил. Познавате ли в България иконата на... Ами всички я знаят, нали? Да. И знаем, че не става за друг Иван, а става за Свети Иван Рилски. И това, че не е точно той образ, това не е от голямо значение. Не е от голямо. И сега можем ли на тази икона на Свети Иван Рилски ние да го прославим? Или да го почитаме и да го прославяме, както евангелските пастири ще ви кажат, кланяте се на неми идол. Свети Иван Рилски не е идол, молим се. Той е жив пред Бога. Той е жив пред Бога, това за което говорим, прославено тяло. Аз съм го съмно. Свети Иван Рилски ми каза, там манастирчето на Света Троица да отидеш и да го оправиш. И благодаря, Марето знае, Сонка знае, направихме къщичката. Той иска там да се оправи. Защо? Не знам. Защото може би е живял и там в тая сграда. После сънува Хилевски, че той стои там, когато градът и той е Димитър. Кажи ми Хилевски, ми казва, кажи на Димитър там, е накрая го оставил, не го направил как трябва. И аз отивам и наистина не го е, Димитър, брат, пейте, ще го оправя. Ама Левски иска да се направи както трябва манастирчето. Може и той да е спал там в това манастирчето. И аз вярвам, че не са ми се явили дяволи, а ме са се явили духовете на Свети Иван Рилски и на Васил Левски. Така го вярвам. Така го вярвам. И така че, не дейте хвърля икони, ако имате вкъщи, защото аз съм свидетел на много хора, които пострадаха. Много хора пострадаха. Галина. Цецка, тук ли е? Цецка Дойно. Галина, я знаеш. На кво да рече? Знаеш ли защо на това да рече? Защото са дошли от Божия църква и си казали всички икони, събери вънка в кофата за Боклонки. Тя ги е хвърлила. И от тогава няма мир. И се молиме, и се молиме, и се молиме, и години, и няма мир. Галина. Не е само Галина. Една друга пък. Сестра. Тя пък по-смела. Тя събрала иконите от дома и ги хвърлила в кофа в туалета. Вашна туалета. И тя болна, и дома, и всички болни. И викам, дай ми сега. Имаш ли снимки на родители? Имам. Дай да ги хвърля в туалет. Ма как? Еми те така. Това не е ли подигравка с родителите?
като ще върнеш там, може да ги изгориш, ако са сказали нещо, нали, може да ги махнеш. Но не може да се мисълта ти да не е да ги върнеш и да ги гориш. И като тръгнахме с Томи Караколев и целият Елин Пелински район, там община Елин Пелин, от село на село, хората болни, пищат, натоварени, мъчат ги, той ме води. Имахте ли хони? Имахме. Фърлихте ли ги? Фърлихте ли? Кой ми каза? Един брат от Божия църква. А Томи е пастир в Божия църква. Викам, Томи, гледай какво правите. Аз вярвам, че Томи не го направи. Разберете го това. Какво ще стане, като изгориш, да дадем тази Исус Христос, нали, този образ, неръкотворен. Кого обиждаш, като го правиш? Ето аз ви казвам, че на Желев Желев портрета на времето го изгориха пред Александър Невски и тия, които го изгориха, след това ги съдиха. Защо ги съдат? Желев Желев болеше ли го, като му изгориха портрета? Ами защото това е подигравка с държавния глава. Може да е лош, може да е къп, ще е, това е подигравка. И затова ние ви казваме такива терористи, Хитлер, Сталин, други, изпърлете ги тех. Защото задачата на антихриста е да се свалят иконите на светиите и да се сложат техните икони. И така беше по предприятието. Политбюро на КПСС, политбюро на БКП. В предприятията техните икони. А Йоан Крущатски го е видал в 1908 година. Вика, иконите свалени и сложени икони на някакви такива грозни човеци. Така че има си значение. Ето ние се молиме за Норчето, за пълно освобождение и царение. И аз имах един сън за нея, че тя държи един портрет, е толкова голем. Нали, аз не го виждам, защото я виждам отзад в гърба и портрета го виждам и чувам властен мъжки глас. Изхвърли портрета на този диктатор Сталин. Ако искаш да бъдеш освободен. И докато стоят тия диктатори по стените ни, не се получава. Свидетел съм, казвам и на един генерал, жена беше болна, водихме да се молим. И аз трябваше да се обадя. Това ще отдавна. По време на комунизъм. И викам, трябва да се обадя, защото имам среща в 6 часа в един дом, да им се обадя, че ще закъснем. И казвам, имате ли телефон тук? И ще трябва да се изключи, отида да взема телефона, обаче той хвана ръката и казва, не, то ти да пусна в спалната човека и да си поговори, влез вътре спалната, говори. Влизам спалната, както е спалната, насреща толкова, но е портрет на другара Сталин. И той вика, какво се чудиш? Аз съм сталинист. Лежа си, вика вече и си гледам другара Сталин. И е щастлив. И жена му кротичка, смирена жена, обаче почина. Боже, ако искате да получите и царение, свали го това диктатор и служи там Исус Христос. Ще ви кажат, че е важно. Една жена, не, един доктор се разболява от рак. Живее там до Алея Явор, от долната страна на Алея Явор. Отиваме ние да се молиме, жена му ни посреща и вика, а, аз ви познавам, вие не работихте ли шесте? Да, работим, аз работим, ще бъдам четвото. Молиме се, с Томи Караколев ходим. Доктора се подобри. Мине една-две седмици ова, жена ми се влуши. Отиваме, пак се молим, пак се молим. Пак се върши. И му викам, Томи, айде сега да отидем един ден без да се обаждам. Да видим какво става тук. Отиваме ние без да се обаждаме, звъннахме, влизаме вътре. Той лежи. А над леглото му имаше една икона. Не помня точно как беше, но Исус Христос
с ученици или нещо, икона на Исус Христос с ученици. Обаче сега като дойдохме, я не има. И питам майка, абе, оле път, като идвахме тук, стоеше една икона на леглото на... Къде е тази икона? И тя вика, ами тук в шкафа е, отвори един шкаф там и... Ама, за какво прави тук в шкафа тази икона? Ами вика, тук идва да го посещават колеги, вика от болницата, директор идва и не е удобно, вика, тази икона да седи на... Срам ти е? Ами като не е удобно, който се засрами от мен, аз ще засрама да го изповядам пред отца и него и тази. Има ли значение иконата? Има. Има. Отиваме в един дом да се молим там за един дом. На Божите родини. Вие знаете, че Димчо си е по такъв прек. И зад вратата в цял раз двама големи комунисти. И отваряме вратата, зад вратата в цял раз портретите един до друг. И той ама искате изцеление, ама какво правят тия разбойници тук, бе? Те не са разбойници. Не може да заменим Исус с министър, моето уважение на министър-председателя, на президент. Те са, нали, държавни глави. Трябва да ги почитам. Задължени си. Лоши, добри, това са наши български президенти, министър-председател. Но не могат да застанат на мястото на Исус и на място на Света Богородица, на място на Свети Ивариус. Не могат. Защо? Защото са грешни. Но ние не сме сгрешили. Лъжите сгрешили. Който каже, че не е сгрешил, е лъже. И така, сестро, не се срамувайте от иконите, от картините с библейски сюжети. Аз съм го видел това в Третаковската галерия. Пред една икона, която е грамадна колко стената. 20 години я е рисувал художник Иванов. Винаги има хора пред Третаковската галерия да стоят там и да се молят и да се кръстат пред тази огромна икона. Какво правите? Ами, тя проповядва. Проповядва. И като идват тия екскурзоводи, така, нарисувал е една икона на Йоан Кръстител, на реката Йордан, как кръщава евреите, които идват, изповядват греховете си и приемат водно кръщение. Далечината се вижда образа на Исус. Виждате ли, така го е нарисувал, че се вижда, аз го усещам, че той не е от този свят. Той идва от далечината, но се усеща, че той не е от тия хора, нали, един така се съблекал, не е, че както е, както си е, а той идва като небесен пратеж. Така сочи едната ръка, другата сочи към книжиците и фарисеите, все едно, че им казва. Рожби ехиднини, кой ви подсказва да бегате от Божия гнан? Идете, торете дела достойни за покаяние, елате да се кръстите. Еми, това е проповед. Тая картина е проповед. А, не, тя е идол. Какъв идол е? Какъв идол е? Е, може да стане идол. Може да стане идол и Библията. Нали? Има хора, които казват, че като отият войници, си зашият тук в джобчето едно евангелие да ги пазят. Ама аз съм сигурен, че няма да ги пазят. Това евангелие не трябва да седи тук защито, а трябва да се чете и думите му да влезат в нас, в сърцата ни, в главите ни, защото тия думи има дух и живот. Има дух и живот. Ето, свидетел съм, казал съм ви за това пример, с това момиче, което беше на 20 години. Жена, семейно, с едно дете на една година. Имат Библията в библиотека, не ги ползват. Не ги ползвам. Момичето си почина, защото не искат да повярват. И тя, и баща, и майка не искат да повярват. Не може да стане. Не се плашете от кръста. Идва сестра Елена, не знам дали я помниш тук, и мъжа идва и вика, брат Петре, какво бе? Накараха ме, вика в Свети Илиян и Венчаваха там,
И папа ме накара, вика, да целуна, вика, Библията и кръста. Викам, не си целунал, Краси, не си целунал, Петолочка, бе, кръста си, не плаца, няма нищо страшно, бе. И караха, и вараха, и двамата, тя в единия край фанатизирана, той в другата и накрая се раздели. Защо? Откъде идва това фанатизъм? От духовната гордост. Казвай си. По-тямочатен чум, така ли ми превежди? И аз искам за всичко да благодаря на Бог. Да. И да попитам, изповедта трябва ли да бъде задължително пред свещено служител? Кое да бъде задължително? Изповедта. Първо. То всичко е през Бога. Трябва да има свидетел. Когато се покаеш, трябва, казва Исус, да влезеш в скрищата. Сам. Сам с Бога. И да почне да се може да прошка на греховете. Тогава ще бъде пратен дух на покаяние, който ще ти припомни. Трябва да внимаваш на това, което е в главата, не да го да се разсейваш. Така е в молитвите. Когато сте на молитва и се сетите за мен, за Цонка, за Панчо, веднага се молете за нас, молете за Панчо. Това иска, затова той ви ги праща в главите ви да се молите. Така ще започне, като мъничко. Излагах майка ми, излагах учител, преписвах. Не знам, по-натам, той ще ти каже всичко. Ти само трябва да кажеш, прости ми Господи, прости ми Господи, и това, и това, и това, и това, до тоя час, в който стоиш. И тогава е редно да кажеш, и това, което аз мисля, че не играх, но в твоето очи играх, Господи, прости ми, и ще усетиш, нали, всеки, които са минали по този път, усещат, че идва в сърцата им радост, изпълва ги сила, идва радост, те почват да величаят Бога. Какво е станало? Простените си грехове. Но сега някои проповедници казват, от този момент човек вече не греши. Той е новороден и край. Ама това е лъжа. Това е, а кажете ми вие, които сте били новородени, дали не грешите? И днеска не грешихте ли нещо? С ума си грешиме, с думи грешиме, грешиме. Но има обаче грехове, които са за смърт. И когато такъв човек се разболее, християни, апостол Йоан казва, ако видите брат ви, че се грешава, молете се Бог ще му даде живот. Т.е. ще го изцели, ако е болен. Обаче ако се грешава, не е смъртно. Но ако грешчи за смърт, апостол Йоан пише, не казвам да се молите. Какво означава? Нема да има резултат. Не казвам да се моли. Значи няма да има, може да се моли. Какво трябва да направи? Това, което казва свети апостол Яков. И тъй, изповядвайте греховете си един на друг и молете се един за друг, за да се изцелите. Тоест, смъртните грехове, които ние сме извършили, трябва да ги признаем пред човека. Ама аз ще ги кажа на Бога. Ма Бог ги знае, няма нужда да му ги кажа. Нали, аз ще ги изповядам на Бога. Може да ги изповядаш, може да се моли. Но защо Бог иска един на друг? Защо Святия Дух иска един на друг? Малко да се засрамим. Да се засрамим и да престанем да лъжеме, че ние не сме съгрешили. Защото се представям пред Бог като светци, които не сме съгрешили. А той е лъжа. А той е лъжа. Няма такъв човек, който да е живял на тая земя, който да не е съгрешил. И затова е редно, смъртни грехове, трябва да знаем, имайте мирен Бога, мисля, че имате, там пише кои грехове са смърт. Има грехове, които не са за смърт. Примерно, ако откраднеш една овца, трябва да върне 4 овца на тоя, от който си откраднал овцата. Представете си, ако този Божий закон, който е записан в Библията, го приеме Народното събрание. Как ще се оправи България от тези разбойници и кръци? Как ще се оправи? Открадваш една кола, връщаш на собственика 4 коли.
Ама не мога. Продават ти къщата, продават ти и му връщаш на този, който си му открадал. Ще се оправят нещата. Това не е грех за смърт. Открадната овца, открадната кола, тя трябва да се върне. Но има грехове за смърт. Грехове, за които Господ казва, този човек заслужава смърт. Лъже пророчен. Може да бъдеш, да се заложи, че човек, който застава в съда и лъже пророчества, непременно ще бъде несъден. Ако той не изповяда греха си, лъже свидетелство. Лъже пророчество, лъже свидетел. Застане пред съда лъже свидетел, но също и лъже, умишлено лъже пророчество. Бог няма да остане ненаказан такъв човек. Разбирате ли ми какво ви говоря? Затова смъртните грехове трябва да се изповядат. Трябва да се изповядат. И когато, нали, тук, ама кой има право да прощава грехове? Исус има право да прощава. И тия, на които им е дал власт. И когато свещеник ми каже, аз грешния Божий раб, ти прощавам греховете, и Господа ти прости греховете, Господ го чува и ти прощава го. И за това си има значение. А защо не искате да си изповядате греховете, братя евангелисти? Гордост. От гордост! От гордост! Но това е много важно. Искам да ви кажа, че един ден имах един сън, да отида в 250-та и да кажа, молите се, с години наред, да дам изцелителна дарба на вашия пастир. Постите и се молите. Няма да му дам такава дарба. Защото вие не изпълнявате едно слово. Ако искате да бъдете изцелявани във 250-та църква, изповядвайте един на друг греховете си и молете се и ще ви изцелявам. И пастира, отивам аз сряда беше и казвам го и той казва, брат Петре, това, че църквата се моли и пости, не е грях. Обаче ние не сме православни, за да си изповядаме греховете един на друг. Ние сме евангелисти и си изповядаме греховете на Бога. Затова няма да си изповядаме греховете един на друг. Добре, ваша си работа. Следващата вечер съм. За тия думи този пастир го свалям от дъво. За тия думи. Много хората не си знаят какво говорят и си мислят, борят се да се качат на вола. Но това е отговорна работа там на вола. Започва да си проповядваш твои учения. И аз отивам и го казвам, за тия думи пастир ще бъде свален от дъво. Че Святия Дух казва да изповядат греховете си един на друг и да се молят един за друг, за да ги изцелява, а той казва, че няма да го направя. И срещам един друг пастир, качвам се на влака в Камарци, зарадвам се, о, радвам се, че с теб ще пътуваме заедно. Той ми казва, ти не бе, ти си казал за оня пастир там, че Бог ще го свали от навона, никога няма да стане, казвам, виж какво, брат. Ако аз съм казал, може да стане, може да не стане. Но ако Бог е казал, непременно ще стане. И така стана. Нали? И то очакваше на годишното събрание. Извикахме там дяконите и казах, днеска е годишно събрание, какво да правим? Викам да се молим. Молиме се. То беше 2 часа през деня. И аз чувам пост и молитва. И казвам, пост и молитва, всички се изсмяха. Какъв пост и молитва бе, сега е 2 часа до вечера, 6 събранието, кога ще пост? Не знам, това чувам, това казвам. Вечерта беше събранието, 50 за, 50 против. Отлага се събранието за следващата неделя. И аз ставам. Време за пост. Има ли време за пост? Е, има. До следващата неделя. 50 за, 90 против.
И жена му се разплака, и това е мал се грижа за това, нощно време подготвям проповеди. И сега някои хора останаха, че аз съм от държавна сигурност и сменявам пастирите по-ново. Друг случай, в Конгрешанската църква. На тайната вечера Исус е ял квасен хляб. Една сестра до мене си. За тая дума го свалих от Амбола. На тайната вечера Исус е ял квасен хляб. И хората казват, абе брат Петре, то не има значение. Дали е квасен, дали не. Абе не има значение. Има ли значение? Има значение Исус да наруши пастката. Как ще стане? Той дойде да изпълня закона, не да наруша. За тая дума го свалим от Амбола. Отивам и му казвам той, ние вярвам на нейните открои, на нейните казвани. Следващата неделя дойдоха две джипки, едната с милиционери, униформи и другите с цивилни полицаи. Милиционери, добре. Хванаха го, дамона, свалиха го и го караха в затвора. И цяла България сега знае, че се го свали, защото е активен християнин. Само аз знам, че Бог го е свалил. И тия комунисти свалиха пастирен от Амбола. Господ го свали чрез комунистите. Свалям го от Амбола за тая дума. Затова не дейте да се бутате на Амбола, аз да кажа. И особено сестрите, защото сега вече е пълно с жени и не си дава сметка какво говорят. Не си дава сметка какво говорят, гледах едно. Нали? Видео там в една такава църква, много голяма, 50-на църква. 50-на църква, проповядва жена. Мини жук, едно тук и краката и бедрата и се видят. И от време на време, Амбола е стъклен, от време на време си вдига единия крак. Така, а за да се види по-надолу. И това го прави на Анна и това го гледа цяла България. Не цяла България, цял свет. Това се предава. Това съм го видял. И какво ще стане с тази жена? И после, ама аз съм невинна, как си невинна? Как си невинна? Съблазна. Това е положението. Казвам ми, бегите от тия или не ги слушат тия жени, където проповядват, нямам нищо против сестрите, вие сте майките, вие раждате децата, вие ги се грижите за тях, вие ги възпитавате, ама колко сте ги възпитали, те си знаят. Дали в България какво става? Чудесни благовестителки сте, можете да контактувате, да кажете две думи. Ела да се молиме за нас и така нататък. Всеки си има служение, но се молете за служение. Молете се и ако искате нещо да стане в България, брат Христо казва, да се молим за България, да се молим за гравителя, да се молим да се покаят. Нема да стане само с молитви. Трябва още едно нещо, брат. Пост. Пост. Пост и молитви. И ако искате в България да има истинско съживление, ето сега е какъв богородичен пост, 15 дена въздържане и само... това е лесна работа. Като е лесна, направи го. Що ме лесна, направи го. Той свърши пост утре. За някой свършва утре, а за някой не е започвало. Не е започвало за някой. За Бруслава до 28. До 28 ли ще ти другия? До 15. До 15, ама за други сте до 28. Обаче да си кажем, самата сряда е постен ден и вчера имаше едно... Да, вчера имаше едно напомнение. Който иска да го спазва, в сряда може да хапне риба, ама други неща не са позволени. Не са позволени? Да. Ти бабчета не може? Смисъл, да. Няма месо, няма такива млечни яйца, друго. Настъргел е това, настъргел е това. Събора на селото. Ще има там кебабчета, риба, ще има голема работа, нали? А то не е трябва да е. Ако сме истински християни, празника не стоя в това да се рядем и да се напием. Това е, да внимаваме и аз като казвам за вас, това се от нас и аз да внимавам, да какво говорим.
Защото изкрива ли Словото и говоря нещо, много ви моля, ще ви бъда много благодарен да кажа, брат Петре, тук не си прав. Тук не си прав. Както Иво ми направи забележка. Не лъже пророк, лъже свидетел. Лъже свидетел. Ето аз мога да сгреша. Но и грешка на езика. Ама тази грешка трябва да се поправи. Така, брат Христо има... Сестра Палет, пишеше за образа на Господ Исус Христос, за образа. Когато възкръсна, той се явяваше вече предимно само на вярващи хора. По изключение именно. Да. И имаше там двама пътници към Емаус. Той се присъедини, тя не го познаха. Той беше в друг образ. Така че той е Господ и може да се сменя образ. Но той, който вярва в него, може да го се открие да разбере, че това е Господ Исус Христос. Има свидетелство, за примерно, молят се в някаква протестантска църква, се молят там в домашна църква, и изведнъж от тавана слиза две проходени, два проходени крака се поява и Исус застава, както е ходил там през посилята при тях. И е видно се ли така? Той се явява, на който си скрит, който се поиска. Ама, брат Христо, тя имаше друга част от нейния въпрос. И е хубаво него да го уточним. Което? Сестрата казва, че е различни образи, икони са различни образи. Не е само това. Има различни култури, които изобразяват Христос на кръста по различен начин, което е ерес. Той не е бил негър на кръста. Той не е бил монголоид или някакъв друг. Докато те го представят... Добре, брати го. Добре, брати го. Аз говоря за образа на Господ Исус Христос, не за иконите. Ама кой как го рисува, той си носи отговорност. Това е което пита тя. Какво образ ще говориш? Аз го обяснам, че какво пише Библията. Че той се е бил в друг образ. Може да се вярва в друг образ. Да, но на кръста е бил с един образ. Преди кръста е бил с един образ. Не спора. Освен това мога да кажа за Божията майка, какво съм чел. Божията майка се е явила многократно, няма казвам колко. Главно на католици и на православни. Не знам дали се е явила на протестанти. Може на протестанти се е явила. Явява се Лурд. По един образ се прави. Има го описано. Явява се в Фатима. Явява се тия дечи са там в Подгоре. Това да лупа град ли или страна? Това да лупа? Град ли? Остров. Остров Гладелупа. В Мексико ли? Има светилище в този град. Как Божията майка се е явила там на един обиквен човек. И той казал, аз ще да кажа, там му каза, нещо му каза, иди да кажеш там на главния свещеник там, как се казва, тези абати. Той каза, как той няма да повярва, ще ти повярва. И не знам какво прави и изобразява образа си, а те Мексико, те лицва това дръката пончо, дето я слага. Изобразява образа си на едно такова негово на метал. Това на метал сега седи в... Това го чета в интернет и го вярвам. Седи в тази черква, която се посъща, ага искам тук да построите черква. Ама как ще ми повярва? Ще ти повярва. И го изобразява образа си върху това. Как посъща естествен начин? И казва, че като изследват сега този образ, както и другите плащници, виждат, че има нещо неземно. Но това си е тега на реликва, те си го вярват, че Божията майка казва, тук ще да се построи, както е казала там на манастирчето, трябва да се възстрои, така казва, тук ще построи светилище и на нейното име. И там светилището е Божията майка, майка от Гваделупа. Тя се явява на който си иска. Гваделупа. Друг беше въпросът, това искам да кажа. Друг беше въпросът. Как сме сигурни, че Исус изглежда на тази икона, дали така е бил, или е бил негър, или е бил... Това не знам. Говорим за образа. Ти не отговаряш. Тогава ти отговаряш. Отговаря, какво пише Библията за образа на Исус. И не се отклонявам. Каже, сестрата, доволна ли си от отговорите? Да. Доволна? Да. Май Петър не отговори. Това е Петър. Когато Исус ти се яви на теб, ти ще го познаеш. Нали? Жената на брат Цецо, ние ходихме с него да се молим за болни, казва, както си лежеше в спалнята, изведнъж извик. Я, Исус! И издъхна. И Цецо го е познал. Без да го е виждал. Без да го е виждал. Иван, партиен секретар на квартал Надежда. На Великден, точно на Възкресение Христово,
Той се вечера и се ходи да образува, да мобилизира тия отрядниците, да отидат по църквите и там, когато свещеника каже Исус възкръсна, те да крещат къде е. Обаче жена му каза, чакай малко, сега пържа тук картофи, и той ми го разказва, картофи пържа. Отих от тях на гости. И той е седал на един хотел в кола. И изведнъж е извикал той другар партиен секретар. Исус! Исус Христос! И жена му търчи оттам от кухня. Какво бе? Какво ти стана? Абе Исус Христос в кола тук бе. И тя коленичила там. Господи, благодаря ти! А тя се моли ден и нощен за той. Тя не му казва, че бе. И той, брат Иван, стана много ревностен християнин. И вика, ми стана лошо, отивам аз там на съвещанието и викам, лошо ми е, оправите се вие с два възкресения Христова, аз се прибирам и до там бех с партията. До там. Как го позна, той е партиен секретар, позна, че това е Исус Христос. Как го позна? Не позна ми. Така че... За смъртните грехове. В Библията пише, че единствения грях, който няма да се прости, е хората срещу Святия Дух. Има разлика между смъртни и непростими грехове. Не е само един. Има още три грехове. Другия грех, който няма да се прости, на човека е самоубийство. Той разрушава своя храм. А той разрушава Божия храм. Все едно си взривил Александър Невски. Толкова е голям грех, е да се му убие. И този грех, кула против Святия Дух, е непростим. Докато смъртните грехове са простими. Те са простими. Всички грехове, за които Библията говори. Не съм ги броил. Сега Православната църква е приела 7 смърти, но не е верно това, защото са много повече. Всички грехове, за които Библията казва, той е човек, заслужава смърт. Всички извращения сексуално са смъртни. Всяко сексуално извращение е грех за смърт. Блудството е грех за смърт. Прелюбодейство е грех за смърт. А лъжи свидетелство е грех за смърт. За които пише, нали, той е човек да бъде убит с камен. Нали? Да, много се покарва. Да бъде убит с камен, да бъде осъден на смърт. Убийството. Убийството, умишленото. Нали, аз съм, така съм се молил, защо умишленото убийство е грех за смърт? Защото то е близко до самоубийство. Човек, който прави план за да убие някой човек, той е равен на самоубийство. Друго е, ако убие човек без да искаш. Стане катастрофа, убие човек. Или да речем, то пише Библията, сечеш дърва, отхвърли, отскочи там братвата и удари някой близо до тебе и го убиват. И това е пак смърт, но не е умишлен грех. Това е пак убийство, но не е умишлен. И така че всички тия грехове, абортите са смъртни грехове, защото те са убийство. Абортите са убийство. И много хора се ви, какво да правим, ви, това е, какво да правим, какво да правим, е убийство. И не си даваме сметка, ето в България около 70% от зачените жени абортират. Около 30 ги раждат, другите ги махат. Какво става в България? И тия жени, къде отиват? Ако не се покажат. Но, ако се... Преди 10 ноември абортите са били 3 пъти повече от раждане. До скоро бе, до, не знам коя година, до скоро в Франция, в Италия, в абортите беха криминализирани и ги пращаха в затвора тия, които абортираха. Само Братския съветски съюз от 20 година вече отпуснаха и затова и беха на първо место по аборти и по извънбрачни деца. Ама те не са. Или си, така наречени сираци. Те не са сираци. Майка му жива, баща му жив, сирак. Не е сирак. Сирак е това, на което баща му умрял и майка му умрял.
Ако един е умрал, полусирак. Ако, е, ако са умрали, двамата се казва кръгъл сирак. Ама те живи, баща му и майка му, те сираци. И така, това са смъртни грехове, които трябва да ги изповядаме. Трудно е, но трябва да ги изповядаме. И когато ги изповядаме, те пред мен се изповядали хора с много гнусни грехове, страшни. Но когато Господ даде благодат, тогава такъв човек, който си изповяда греховете, в мен идва Божията любов към тоя грешник, който плаче и изповяда грехове. А когато един човек каже, не съм се грешил, не си изпълнил да се грешил, вътре в мене кипва нещо. Какво кипва? Кипва Святия Дух. Дали една сестра ми е от там, аз болна от рак. Кажи, какво си съгрешила, някакъв смъртен грех, да се молим и Бог да ти прости. Аз не съм съгрешил. И тогава я попитах, колко аборти имаш, тя е забравила. Или 7 или 8. И не си съгрешила и си убила 8 деца и не си съгрешил. И слава Богу, сестра Стоянка е жива. Изповяда греховете си, Бог е сериозен. Така че Господ е готов да ни прости, ама иска да се смири. И да кажа, грешник съм. Такъв съм. Откраднах. И сега говорим за тия кражби в Ева. Кражбите влечат проклетии във всеки дом. Не само кражбите. Говорим сега за тия книги. Книги вътре, в които се хули Бога, в които се хули Света Богородица, в които се подиграват с светиите. Това седи в домовете ни по библиотеките и се молим и няма резултат. Не може да има. Очистете домовете. Очистете домовете. Ама книгите са на баща ми, ама баща ти да си ги вземе. Ама на зет ми, зет ти да си ги прибере. Почистете, бъдете твърди и с твърдостта си ще придобиете душите си. С твърдостта си. Ама живея при мама и тате, няма как. Баща ти не може да го командваш, но казваш, Господи, нямам дел с тия книги. Нямам работа с тия книги. Не ги приемам. КПСС и една сестра. Нали, аз съм ви казал, че от време на време Святия Дух, на хора, които се водят от Святия Дух, Святия Дух им запява песни, тия, които, са, които ги пеем, нали, песнарки. И той си работи и тия песни са вътре в него. Обаче една сестра казва и на мене Господ ми запява някаква песен. Не и се смейте, защото тя ката не е добре. И към коя песен ти се запява? Партизан за бой се стяга, метна пушка на рамо. Има ли дух? Друг. Кой е този дух? Друг Бог. Да. Другият друг. Той също може да запява. Ама какво запява? Но това трябва да внимаваме какво пеем. И това ви казвам. Тия песни, тия рок песни по църквите, отбягвайте. В тех има думи. Брат Христо каза, че, нали брат ми? Кое? Думите християнски, мелодията... Да, за една песен се пеше, в, когато бех направили, тук що бех открили 50-та църква на Бачо Киро. И пея там тия групата. Да. И аз като във видение виждам на тялата стена отзад, и всеки на дял. И ми се каза, че думите са християнски, мелодията не е. Рок ритъм беше. Рок. За Божия прослава нещо. Да, е, ако има някой да прослави Бога, казвайте. В събота служебно трябваше да пътуваме до Пловдив и понеже един мой близки събраха дрехи, не събраха дрехи на един младеж и майка им почина и те решили да ги дарят дрехите, знаят, че ходим до Карловското, там Карловския дом. За хора с умствени увреждания, вземе тия дрехи да ги занесем, защото там е 40 и няколко километра, да отидем да ги оставим.
И отиваме и казваме, бе, няма да сте. Там нашите от София, които ги пратихме, трима души, няма да ги виждаме, няма да отделяме време, много бързаме и така, трябва да се връщаме. Беше около обяд, така, следобедно, рано следобедно време, 2-3 часа. Оставяме дрехите и тръгваме и още докато сме наблизо, едната от госпожите звъни, която не е в дома, обаче тя е счетоводител, познава ни, от много време ходим там. Звъни и вика, между дрехите има един плик и там има име на една госпожа и познавате. Викам, кое е името, казва, е Амелия, пък аз много не можех да се сетя Амелия, но фамилията знам, викам, то сигурно е майка, но това е фамилията и на момчето и сестра. И тя вика, ми върнете се, защото има пари вътре и трябва да ги дадем. Отиваме там и излизат три госпожи. Едната си я познаваме от по-рано, християнка, сестра там в дома. И две други служителки, които едната е санитарка, другата не мога да кажа. И носят един плик и викат, написали така на една бележка, колко е. Изброихме ги, вика, ето това са в евро. Парите и не смеят дори да кажат и вътре женицата си е направила списък къде какво е харчила 795 евро. Това са на трите заплатите им в месеца, няма да стигнат до толкова. И викаме, благодарим ти Господи, и ние не сме знаели, просто нищо, само ги пренасяме тия дрехи. Децата там, младежите, братчето и сестрата, са ги приготвили и ги даряваме. И обратно звъним, взехме ги, звъним на децата, да знаят, те пък са пътували и ще се приберат скоро. Да благодарим на Господа за тия свестни, има и добри хора. Женици, а и между християните. Тъкмо докато пътувахме и си казваме и се срещаме с хора, които въртят разни сглобки, пък как да не платят ДДС, пък как някакви други хитрости да спечелят повече и свикаме къде живеем и как ще живеем по-нататък и Господ даде такова нещо за насърчение на всички ни и аз ви го казвам, защото е чудно това дело. Тие хора с Господ да ги благослови, а те са благословени, че са го извършили това нещо и да бъдат така да са устойчиви. Живеят в... спокойно мога да кажа, живеят трудно, защото тия хора не общуват с безноати, с натоварени хора там. Непрекъснато им чистят мизериите, които правят и не могат да разговарят с тях по нормален начин. Трудно е. Много е трудно, обаче са си посветили живота, здравето, усилията да служат, те служат на Бога всъщност. И тия хора, колкото може да ги посещаваме и колкото е възможно да се погрижим и за служителите, не само за болните там, мисля, че стои пред Господа това дело. Бог да ги благослови, радваме се, че има и да има все повече такива случаи. По телевизията, по новините непрекъснато съобщават за един американски проповедник в Турция и от екипа му хора са задържани. Да се молиме Бог да ги освободят. Да се молиме Бог да ги освободи, да не да, добре. Направят нещо лошо. Защото са Божии служители. Ай, те сигурно го обвиняват, че е станал помощник на тия, които искаха да направят преврат. Има ли друг някой да прослави Бога? Кажи, брат Димитре. Просто да ви помня на това текст на съжаление, малко състрадание на църкви Швейцарието с вини на пияното. Да се борим за нея и за Димитрея, а не... Анелия. Боже Господи, аз съм изповядвам това грех, аз се оплаших. Крака се ръцете и като от клечки. Какво е това? Бог да освободи от това. Не може. Анорекция. Не иска да яде.
Тя вънка ми подари една кифла, викам, трябва да си я разделиме. Или ти да изядеш една кифла и аз тогава ще изявам. А, не, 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 аз няма да я. Но благодари ме на Бога, че тя дойде. Защото тя беше се заключила в стаята, не приема никой. И само пищи в стаята. Страх ме, страх ме, страх ме, страх ме. Кидахме един път, помолихме се, без да я викам. Отидахме втори път, аз отидах при нея, поговорих, ела при нас, дойде втория път, предложи една песен там да изпееме, пеяхме, отиде си и то така стане. Третия път викам, ще дойде. И ето я дойде и се зарадвах, само така като я видях. Бог да я благослови, да почне и да се храни и то така, така става. Ето тук стои един брат Павел, който не искаше да приеме никой вкъщи, затворил си вратата и ние се молихме на вратата му. Само на вратата. Никото го видяхме, ни нищо. Майка му дойде и казва, ами той е съгласен да се видим и да се молим за него. Молихме се, излезнахме там по градинката, пихме по един швед, по една кола, нещо. И го поканихме да почне да идва. И ето брат Павел идва при нас. Нали? Така ще стане и с Анелия. Макар че някои брати казах, няма да стане, това е демон, той я държи, няма да я пусне. Ще стане, бе, брат. Какво като е демон? Той няма да я пусне, ще я пусне. Господ ще му нареди. Ще пусне, защото Господ ще му каже, махай се оттам. Капката вода разбива тяло скала. Като капка вода, капка по капка. Капка по капка, да, а и става вир. Добре, нужди. Аз също искам да пропадя Бога сутринта. Мазето, понеже се бързам, аз съм наблюдавна, нали? И все гледам бързо всичко да свърша. И друг път така ми се е случило, Бог ме е падил. И бях имала в ръцете буркани, нога, една за ръка, другата. И понеже е тъмно в мазето, няма лампа. И аз като не паднах, обаче така щях да се пръсна и да се прибира и да се порежа. И ликнах отгоре, защото бързам, може би, за това. И без да гледам стъпалото, аз липвам долу, благодаря на Бога, че ме опази без да се чупа буркани, без да падна, без нищо лошо да се случи. Защото много по-лошо. Майстор на безпарашутния спорт. Оная сутрин, не вчера, не днес, а оная сутрин се събуждам. Как се събуждам оная сутрин? Не знам какво означава това. Обаче чувам твоя глас. Така се събуждам, като чувам твоя глас, че казва, станете, изправете се да се молим. И така се събудих, като чув твоя глас, твоя глас. Да се молим. Еми трябва повече, еми трябва нощно време да станем да се молим. Това вече ще прийде. Искам да кажа за Норчето. Баба е от десетина месеци в безсъзнание, в такова състояние, че никой не познава. Но тя като отишла и казала, баба, познава, да, познавам те, ти си Норчето. И са се молили с нея, отричали си се по мирния договор, молила се и тя, нали, в тежко състояние. И тя й казала, бабо, искай от Бога вечен живот. Подари ми вечен живот. Подари ми вечен живот, Господи. И не се смейте, ама това се е получило. И тя й казала, сега, бабо, искай. Какво ще искаш? Тя казала, пари. Абе, бабо, за какво са ти парите, бе? Ти тук 10 месеци се налегло и за какво ще купиш тия пари? Абе, искай Господ да ти спаси душата и да ти изцели. Между другото, да се помолиме за нея, за Норчето, че има миома, някаква малка миома, да се стопи или да не се развива. И помолиме да ви кажа пред църква. Господ да я благослови.
И сега вече не се е притеснявала там, сменява на баби си памперците, защото тя вика, мен е гнус, не мога, не знам какво, викам, си свикнеш, това е баба ти. И такива сестри, които вършат тая работа, няма защо да се гнусат и да мислят, че ще бъдат нечисти пред Бога. Напротив, прочетете си Товия книгата. Това, който ги погребаваше, бащата на Товия. Според закона, който се допре до Марфет, е нечист. До вечерта все е нечист. Обаче Бог благослови и него, и сина му, и целия му дом и род. Защо? За това, че той се смирява и не се гнуси от такава дейност. Не се гнуси от такова нещо. И че баща ти или майка ти, или трябва да смениш памперси, ще ги смениш, разбира се, това е. Ние може ли се опазим и да сме много чисти. Сега, искам да ви кажа, че тая бележка, тук за тая сестра, дето ще се молим, това спиране на да не мога да я прочета, има и друго значение. Че нещата не са такива. Така, тя е неправдана от сестра и от съпруги. Сега, това означава, че ние трябва да дойдем и да помираваме и разделяме сестри и братя. Не можем. Дойде един човек при Исус и му каза, учителю, ела да ни разделиш с брат ми. Помните ли какво му каза Исус? Човече, кой не е поставил делач между вас? Делач, Исус, Бог не иска да бъде делач между сестри и брата. Не може да се моли. Разберете ми, и за Сашо, за брат му, и за тая сестра. Може да се молиме, Господи, вразуми ги да се покаят, но не имаме право да делим, защото не знаем истина. Вие давате тая, твоя бележка, да. Аз ще кажа, не е точно, го написала точно, защото не може да се напише. Тази сестра си има собствено жилище, така. Но нейната сестра я принуждава да отиде да живее при нея, с мотива да й направят ремонт на нейния апартамент. И вече минава година и не я пускат на жилището си. И не правят ремонт. Тя се страхува и за материалния и така нататък. Е направо някакъв дан, защото ни позволява да се завърне в своето жилище. Какво ли го направлявате? Може би ли за да не е брак? Как се бутаме в човешките работи? Добре. Трябва сестриса. Сестриса трябва да се разберат. Ние не можем да ги делиме и да се бъркаме, защото ставаме чародей. Така. Ти го виждаш така, ама дали е така, Господ знае. Защото те са брат и сестра. Те са брат и сестра. Дали е така? Моя баща и чичо ми се разправят на оградата. И аз отивам нещо, се намесих в разговор и той казва, махай се от тук, влези вътре, това не е твора. Ние сме братя, ние се разберем. Други хора да не се бъркат. Разбирате ли? Други хора. Те са сестри, трябва да се съберат двете и да кажат, дай да се разберем. А ние като се набъркаме от твоя страна, ние ще се взимем страната на едната, от друга страна ще вземат на другата и се разпалва огъня. И се разпалва. А ние може да се помолим да се помират. Добре. Нема други нужди. Ето име една. Кажи. Аз искам да се помолим за моя син, Ангел, така от една година. От една година и половина сина ми има приятелка и си мисля да не би нещо да му е направила, за да са заедно, защото много пъти се разделяха за година и половина, много пъти се събираха, като са разделени, той някак си е неспокоен. И последните два пъти го питам какво става, като се разделят първия път, каза ми, Антонията не е за мене, след няколко дена пак са сестри. Втория път ми казва, ми не сме един за друг, след няколко дена пак се събират, това мисля, че ме притеснява как така сега мислиш едно, след два
няколко дена мислиш обратно. После пак така и пак, така и на руката, така и... Ами, а вие сте майка на дъщерята ли? Майка на сина ми. На сина. Той се казва Ангел Антуанета. Тук дойде майката на един такъв син. Обаче дойде с момиче. И разказа също като при вас. Какво да правите? И аз казвам на бъдещата му. Ако утре паднеш и умреш, отидеш директно в ада. Директно заминава за сада, защото тия семейни начала не важат пред Бога. Това е чисто блуд. Блуд е чисто по-добро от бъде. И какво да правя? Ти му кажеш на сина и до тука сме. Или се венчаваме, или сме до тука. И тя му каза, той се развихрил там. Полицай работи. Аз ще го правя, аз тоя Петър Рая ще го гръмна, не знам какво ще дам, нищо не мога да го. Жена му тази, бъдещата му жена, вика на мен докосва. И накрая се съгласи да се венчават и сестра ми им стана кумата, ами ги венчава. И се венчаха в селото и си имат едно хубаво детенце и си ходят и на църква. Е, той пак не ходи, ама въпросът е, че са узаконени. Сина ми трябва да каже, момиче, до тук с тебе. Ели се венчаваме и разписваме, ели побирай си крушите. Той е виновен. Той трябва мъжа да го направи. Ама тя е хитра, ама може да е хитра, ама може, тя точно това може да иска. Синът ти ще си събуди в ада, ако живее така, на семейни начала. Това е положението. Пада, умира и се събужда пада. Не дай си Боже, стане катастрофа. Трябва да се узакони. Ние ще се молиме Господ да му... Че някаква дарба ли имала там, питали хората... Каква дарба имала? Абе, сигурно има нещо... Има дарба да живее така на семейни. Не, нещо разказва пророчество. Да, пророчество. Нещо е питали дали това ще стане, дали онова ще стане. А, братска? Нещо така уж, на шега уж, не знам какво нещо. Не знам. Вижте сега, Бог е милостив. Бог ще, небето ще бъде пълно с бивши блудници и прелюбодеи, ама такива, които не искат да се покаят, няма да могат да влезат. Няма да хитруват пред Бога. Нали? Иди, доведи мъжа си. Няма мъж. Добре казах, че нямаш мъж, защото петия мъже си водила и той, дето го води сега, не ти е мъж. Тя го води, ама той не е мъж. Той не е мъж, макар че предхода мъжа ми, мъжа ми, мъжа ми, ама той не е мъж. И какво стана с самарянката? Идете, елате, намерихме Месията. Това е положението. Не се заблуждайте сега тия семейни начала. Нема да стане. Семейните начала ще пратят маса хора в ада. Какво пречи, като се обичат? Обичат се хора. Обичат се. Ни, венчавайте се. А, един подпис. Нема един подпис. Айде, подпиши ми, че ми подаряваш апартамент. Ето един подпис. Това подпис те задължава, това иска Господ. Той Господ иска да вземе под защита и един и другия. Когато се разпишат и се венчават и се узаконят, те пред Бога обещават. А те могат да не го изпълнят, ама обещават. В имане, в немане, болести, в здраве ще се грижи за този мъж. В имане, в немане, болести, в здраве и болести ще се грижи за тая жена. И пред Бога обещаваш. И задължен да си изпълниш обещанието. Господи Исусе Христе, моля те, доведи моите възрастни родители до истинско сърдечно покаяние. Отвори духовните очи на сърцата им, махни пелената на техните умове, освободи ги от дух на заблуда и фалшива религия, събори техните неправилни крепости в техните умове на моя баща Илия и на майка ми Иола. Приведи ги към спасение и изпълнение на
и исцеление на телата, духовете и душите им. Помогни им да бъдат записани имената им в книгата на живота на небето и те моля, Господи Исусе Христе, новороди ги и ги кръсти със Светия Дух и Огън. Амин. Брат Веско, добре, брат Веско, но те трябва да го поискат. Ние се молим. Но те трябва да го поискат да бъдат новородени и кръстени. Така, други нужди, сестра Елена. Теодор, утре ще го вакцинираме. Кое? За Теодор ваксина ще му слагаме утре, да няма проблем. Да няма проблем, да, да го пази Господ. Да, добре, Господ да го пази. И Рамо. Продължаваме да се молим за това, Рамо, не знам. Да, Петре, само да кажа, аз едно кратко свидетелство. Разбудех се на 14 август. Лош вирус, екстрата е панали, повече не знам, беше ужасно. Помоли... Ама, търпение, Веско, търпение. Не, не, казвам като свидетелство. Двама брати, вярващи хора. И за първ път реших от сърце, както съм много зле, не боса никакви антибиотици, нищо. Просто нищо не е сега. И легам на легото, много тежко състояние на черта през нощта, помолвам се от сърце, нали, на Господ Исус и надевам на него. Нали се помолвам и казвам, да се помогнете ми да оздравея. Какво стана? На другия ден се събуждам напълно здрав и се чудя какво да правя с това здраве. Аз очаквам, че съм много зле, аз съм напълно здрав и не знам какво да правя. Нали, да отида ли на църква, да не отида ли, а това е от събота срещу понеделя. Не мога да свидетелствам. Една трябва да има ли Бога? Да. Добре. Друг? Кажи се. За две млади жени в събота също се молихме за тях. За Венета, която е на 40 години с рак на гърдата и разсейки костите и лимфата. И 30 годишна една жена, също млада. И двете не са семейни, нямат деца. 30 години Атанаска. Атанаска. И Венета. Още една Атанаска. Ние ще се молим. Ние ще се молим, но за такива болести е добре. Добре, такива болести, нали, самия човек да повярва. Самия, кажи се. Те са вярващи, да. Тя е вярва. По-силно. Просто ми цели кажат, че вчера на цялата боли гърлото и много каша. Не представя каша. Не чува. Кашля, кашля. Саша, на сцена. Добре. Ами ще се молиме. Друг. Какво става? За мен е за семейството. За Коста и семейство. Сестра Хавина се обажда от Англия. Молете се, дали да останем в Англия или да се прибирам. Брат Коста, дали да останат в Германия или да се прибират. Други, дали да останем в Чехия или да се... Имате свободна воля, ако ви е добре, останете там, няма проблем. Не, защо? Господна е земята и всичко, що е изпълва. Като християни и чада на живия Бог, земята е Него. И където и да отидете в Англия или Германия или в Китай, вие сте на земята на нашия Господ Исус Христос. Той е Господар. Не дейте се плаши, тук е Египет, тук е Китай, тук е където и ще да сте. Цялата земя е Него. Казвай, брат. Не, добре, но аз съм готов, обаче и сега ще го кажа. Минал понеделник, стара ръка и другата пошляка тук ставите да ми се подуват. Да пукат. А, да се подуват. Болът. Болът. И си спомних, че майка ми страдаше от артрит и че беше ми казала, синко, като станеш на моите години, ще видиш как идват тия неща. Какво ще ти се случи? Аз отричам от майчените такива клетви. Аз почитам и майка ми, баща ми, но се отричам от тия клетви. Тук като се говорих, веднага почувствах така голяма благодат и вече почти няма тия болки. Съвсем слабо има. И това слабо да се молиме да се махне. И тук, а и на краката има по-големи проблеми, да се махнат и от краката му. Амин. Защото те са от 60 години на краката. Амин. Добре. Господ може всичко. Амин. Здравейте. Да. Преди се молихме за една колежка малко, защото нали, имахме проблеми. Укроти се. Сега пак нещо е яхнала метлата.
да вземе па да се помолиме, да ми ясам. Да ми ясам. Добре. А, същия проблем има Димчо. Димчо с колегите. Ще се молиме за всички брата и сестри за проблемите им. С колеги и колежки. Нормално е. Нормално е. Ако сте Божи чада, ще ви притесняват. Защото във вас живее духа на истината, в тех живее духа на лъжата и той не може да търпи истината. Нормално е, затова зарадвайте се и веселете се, когато изговорят една лъжлива дума против вас. Заради това, че сте Божи чада. Добре. Да се изправим. Мирни дома. Раздавай, раздавай. Малко ще и чакам. Слава да бъде на името ти, Господи! Добре да бъдем между тебе и с тебе и ти да бъдеш между нас. И както апостол Петър каза да направи три ценника, и ние да си направим тук палатки и да седим денем и нощи в Божия храм. Но ти искаш да отидеме между хората, да отидеме и да свидетелстваме за Тебе, Господи. Амин. Може би Ти подбуждаш тези колеги на Антонио, на Димчо, на Панчо, за да може да чуят за Тебе. За да може да чуят истината. Алилуя. Затова те моля да ги употребиш там и да ги смъмреш тия, които надигат глава срещу твоите деца. Да, моля те, Господи, ето и този сън, който ми даваш, че се канат да ме ликвидират, а аз се оставам в твоите ръце. Но знам, че ти ще ме защитиш и по-голем от моите убийци. Да, слава да бъде на името ти. Моля те, Господи, да ни пазиш, ние да не съгрешавам. А каквото сме съгрешили, молим те да ни простиш. Не допускай от тая вражда в нас да се роди омраза срещу тия, които ни преследват или ни се заканват. Молиме те, помогни ни да се молиме за тях, защото и те имат майки, бащи, роднини, близки деца. И те сигурно викат за децата си да дойдат до покаяние. Молиме те, смили се над нашия народ. Господи, помогни ни по-дълго време да стоим на молитва и дори в пот за този наш народ, за България. Наистина сме на едно от последните места в Европа. Молиме те, Господи, но Ти си допуснал всичко това. И вярваме, че това е Твоята воля. И то не е за наша вреда, за наше добро, за да се покае народа и да бъдат спасени душите ни. Амин. И душите на всички наши сънародници. Издигай мъже и жени в православната църква, в католическата църква, в евангелските църкви, които стоят на пост, в молитва и пост за народа ни, които обичат този народ. Слава да бъде на името ти. Издигни ни управници, които обичат народа, Господи. Освободи ни от грабители. Ето виждаме какво става в Румъния. Само забравили са се, мислят, че ще живеят вечно на тая земя и ще ограбват народите. Ние се молиме за всички грабители в България, да ги разкриш, да ги изобличиш, за да бъдат спасени душите им и на тях. Понеже не искаш нито една човешка душа да погине, но всички да дойдат до покаяние. Ние те молиме за сестра Хавина, за брат Костя, за други, които мислят какво да правят, да останат ли в чужбина или да се върнат. Моля те ти да ги ръководиш. Ти да им откриеш истината. Господи, помилвай сестра Хавина и промисли за съпруг. Благослови, Господи, и брат Антуанет и промисли за съпруга.
Ако и той се чуди да остане ли в Германия или да дойде в България, моля те ти да му говориш директно. Благослови го и помилвай го, моля те, за брат Коста и семейството му. Благослови ги, помилвай ги, бъди с тях, ръководи ги. Господи, помилвай тия люди, за които брат Веско предложи своите роднини. Моля те, Господи, ти променя сърца и вътрешности и се докосни до баща му Илия и до майка му Йола и преведи ги към спасително покаяние. Подари им покаяние, искрено покаяние. Моля те, ако са заблудени от някаква фалшива религия, ние те молиме, Господи, да им откриеш истината, да им говориш на сън. В нощно видение всички обстоятелства са Твои и за това те молиме, докосни ги, спаси ги и цари ги. Молиме те, Господи, за сестра Невяна от Стара Загора, болна от шизофрения. Господи, тя има момиченце на 5-6 години и то е нервно измъчено. Ние те молиме, демона на шизофренията, да напусне Невена и да отиде там, където ти си му правил място. Дай, Господи, мъдър разум. Моля те, Господи, освободи от всеки лъжи на дявола, от всеки фалшиви видения или гласове. Смили се за нея и помилвай я. Благослови баща и Динко, благослови Господи и майка й. Благослови Тонка, освободи я от високия холестерол. Молиме те и за Николай за освещение. Молиме те и за другия Николай, сина им. За съпруга, помилвай го, Господи, смили се над него. Молиме те за Дафина, майката на Невяна, освободи от тромбов плебита. Молиме те за Танчо, Господи, претърпяла инфаркт, но те молиме, Господи, да го възстановиш и изцелиш. И да го освободиш от тия зависимости. Благослови тези Йорданка и сестра й да се померят като сестри, да се разберат и да решат проблема и с майка им. Молиме те сега, Душе Святи, да се докоснеш до всеки един от нас. Молиме те за Теодор да го опазиш, престои му, Господи, да го инжектират. Ние знаеме, че и лекарите са дадени от Бога, но те пази, но те молиме да го опазиш от осложнение. Благослови майка му и баща му. Молиме те за Елия и цари рамото й. И цари щитовидната жлеза, изцели хранопровода, дай съвършено здраве и съвършен мир. Благослови брат Павел и цели го и помилвай, укрепи здравето и силите му. Милост за брат Христо, благодарим и ти за подобрението на ръцете и освобождението от артрита, но му дай съвършено освобождение на костите и ставите му. Молиме те за сестра Крушка да я благословиш и да я пазиш. Господи, помагай в дома й. Молиме те, Господи, за Владимир, съвършено и царение и съвършено спасение на душата, на духа му. Господи, помилвай брат Сашо. Моля те, освободи го и цари го. Дух на диабет в името на Господ Исус Христос ти заповядвам, напусни тялото на Сашо, напусни душата му, напусни духа му, отивай там, където Бог те оправил място. Господи, благослови брат Тодор, който си го е царил от диабет, но той се притеснява, не иска да идва заради разнесената тая клевета, че живее с някаква жена. Моляме те, Господи, за тази сестра, която предложи синът и тази жена, с която
живее на семейни начала. Това измисли лукавия. Антихриста, семейни начала, а за да живеят в блудство. Моля те да им сложиш сърцата, да им говориш на сън, нощно видение, да ги предупреждиш. Да се свестят, да се опомнат и да се узаконят. Слава да бъде името ти. Милост за Лора и за Емилия. Милост, Господи, за Стоян. Освободи го от страховете, мир дай в душата му, помилвай го. Господи, помилвай и укрепи здравето и силите на сестра Таня. Слава да бъде името ти. Молиме ти за сестра Иона. Благослови работата й. Да благоуспява в това, което върши. Благослови сина и Кирил. Дай му съвършено здраве и съвършен мир. Благослови Господи. Брат Тодор Патриков и дъщеря му. Моля те, дай му съвършено здраве. Милост Господи за брат Иво и за баща му. Освободи баща му от всякакъв порок и цели краката му. Господи, благодарим ти, че нормализира кръвната захар, но те молиме сега и цели краката му. Докосни се до краката му и най-вече и цели душата му и освободи го от всякакъв порок. Моля те за сестра Цонка и за нейните братя, за сестра й. Привлечи ги към себе си, Господи, молиме ти за Иво. Пази го, помагай му, укрепявай здравето и силите му. Амин. Господи, слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, за ония, които са по болничните легла, които страдат, които са болни от тумари, от раци. Смири се за тях. Господи, помилвай ги, сине Давидов. Молиме те за тая наша сестра от разлог и цари гръбначния стоп. Възстанови и премахни болките да заработят всички клетки, стави, кости в тялото и в нормално състояние. Ти си Творецът на Вселената и може сено докосване да изцериш. Докосни я с Твоята дреха и цари я съвършено. Господи, помилвай Твоите люди. Молиме Ти за тия сестри, които дойдоха сега за първи път. Молиме Ти за Венета. Смили се за нея, помилвай я, развържи я и цари я. Мир дай в душата и здраве на костите. Алелуя. Господи, мило за сестра Първолета, за Димитър. За Симеон вразуми го и пази го от всяко зло. Господи, слава Тебе, благослови ни, помилвай ни, молиме Те. За сестра Кинка и за Димитър, молиме Те за всички Твои люди. Господи, помилвай ни, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце. И с силата на изцелението в Исусовото име, премахни всяка болка и страдание. От телата ни, от душите ни, от духовете ни, развържи ни, освободи ни от всяко проклятие. Молиме те и цари, освободи и домовете ни. Молиме те сега и за сестра Нора. Стопи това, тая миома и цари кръвта и желязото, хемоглобина. Смили се и за баба и може би живее последните си дни. Да проуме и да разбере доколко той е в съзнание, че ни трябват пари на този свят. Но да поиска вечен живот. Слава да бъде на името ти. Милост Господи за тия сестри, които гледат и се грижат за Атанаска, за Валентина. Благослови тая сестра и царик и от кашницата, освободи от настинката. Милост Господи, смели се за нея. Благослови Валентина и дигни от леглото. Молим те и Атанаска, дигни от леглото. Господи, смели се за нея. И като благословиш и помилваш всички човечи, смили се и над мене грешника и помилвай ме, Господи, и опази ме да не залитам наляво или надясно, но да се държа здраво за кръста Христов, който е безумие за човеци, но сила Божия за всички уния, които вярват. Слава да бъде на името ти. Благослови ни и помилвай ни, Боже. Дай ни с пълна сериозност
да погледнем на това, че около нас хиляди загиват, да застанем после молитва за българския народ. Молиме ти за духовно, истинско изливане на Святия Дух върху България. Когато ще падат по улиците и по домете, ще викат: грешен съм, прости ми Господи. И когато младежите ще виждат видения, старците ще сънуват сънища, а рабите и рабините ти ще пророкуват в Твоето име. Молиме ти, излей Духът си върху България. Излей Святия Дух върху църквите в България. Ето, ти си ни обещал, а в последно време ще изливам Духът си над всяка твар. И затова те молиме, Отче Святи и Правени, излей Духът си върху нас и върху домовете. Твоя Дух да мине от темето на главите ни до петите ни и да изгори и да унищожи всяка болка и всяка немощ. И да изгори всяко демонично присъствие. Молиме ти за тия нещастни хора в това село, близо до Карлово. Благослови тия души, които са върнали парите. То кратно ги благослови за здраве и живот. Молиме ти за жените в Раздол. Господи, това са измъчени души. Развърши ги, освободи ги от бесовете. Слава да бъде името ти. Помилвай ни и благослови ни, Господи. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да святи името Твое, да дойде царството Твое, да дойде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети, и Дева Мария, и стана човек, и бе раснал за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святи, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, с една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тази дреха да бъде осветена от Твоето присъствие чрез Словото Божие и молитвата, и която бъде поставена върху тялото на болната. В името на Отца, Сина и Святия Дух ти заповядвам, душе на рака, княже на болестите,
напусни тялото й, напусни душата й, напусни духа й, напусни дома й. Отиви там, където Бог ти е определил място. Амин. Така. Може да седнете. Сега. Както сте сега седете, Господи, тази дреха не е за болната, но ти можеш да вдигнеш болната. Тази дреха е за Васил, който е наркоман, вързане от този демон. Ние сме свидетели на развързани, освободени. Един от тях е брат Илия. И ние те молиме за този наш брат. Има проблеми сега нещо в служението му, в правец. Благослови брат Илия и цари го. Помилвай го, възстанови го духовно. Молиме те, Господи, и Васил да бъде между освободените и царените. Благодариме те и за още един брат в Баптистската църква, който го развърза. Благодариме те и за един внук на мой първи братовчет, който го върна от наркотиците, от смърт в живот и сега работи. Благодариме ти за Николай, който го върна. Благодариме ти сега, нека и този млад човек да бъде докоснат от теб. Сили му дай да бъде освободен. Душе на наркоманията, напусни тялото му. Напусни ума му. Напусни сърцето му. Излез, напусни духа, душата и тялото му. Амин. Добре. Това е Илия от правеца или? Не, не, не. Това е за нейния син. А ако има нещо за Илия, казвай. Едно средно голямо куче. Еми има проблеми там, той си избрах. Не е лесно това правец да си свещено. А това да е за Илия свещено? Да. Когато каза да свидетелстваме, чувам глас. Не само с думи, но с живота и делата си. Амин. Е, да, повече с дела. Повече с дела. Както е казал ти, май даваше примери за Светин Франциск, дето казал там на ученика си, хайде да излезем да върка да свидетелстваме. Излезе и нищо не говорили, само се разходили и се върнали. И той го пита, какво ами, ние свършихме тази работа. Просто се види, че са живи, здрави и ще се служат на Бога. Слава на Бога. Не знам дали е за този франциск. От Асизи. Един франциск има, който говорил там, в града говорил, никой не му обръщал внимание и той отишъл на брега. И започнал да говори на рибите. На рибите, да. И рибите, има една такава икона, рибите се наредили там, изгледали и го слушат и хората се събират, а той си говори на рибите. Риби, вас Бог ви е сътворил, той ви е дал това, това, това. И те слушат там. Така че, като мислят човеците, рибите ще слушат. Той Панталей казва, отидах в зоологическата градина и там един тигър ли, какъв е бил, и той тигъра си дреме това и по едно време вика. Ей, тигре, Христовото царство може да стигне един до друг. Извинаш тигъра, ме погледна, вика и... Абе, все едно, че ми чу. Когато се молеше за народа, че освен на молитва трябва и пост, защото ти спомена брат Христо, ти преди да се молиш, така и така. Това, което ми е дадено за тия три неща, преди няколко години ми се каза, представи, не казвам да карам хората да се молят, а представи пред небето. Народа български за покаяние, за освобождение от духа на Антихриста и за защита на беззащитните, които вярат уповават на Господа от грабителите.
И аз се очуди, сега ти се моли за грабителите. Защото изглежда времето им наближава и сега към всички тия неща трябва да се прибави и после. Така ти се дава това на тебе. После молитва, ако искаме да има резултат. И всичко това, което става, със съжаление, може би Мариан, за който ние се молихме, отидахме, беше парализиран, седна на леглото, обърна се, отидахме след това втори път при него, надигна се от количката и така стана на ръцете си, което не можеше, майка му се чуди, жена му, обаче имаше една книга в тях за прераждането и тя явно е била на някои от тия мафията там в Бургас. Той беше махелой. Надигна се, викам, дай тази книга ще изгориме. Той, не, върнете тая на един голем мафиот, ще ме убият, викам. Върнахме му книгата и той се една отново. И отново легла на леглото. Една книга. Или мафиота, или книгата, или Господ. Или Господ, не може. Или да му връща, или да му връща. Но той си признай, Павла, вика, аз бе между тех. Пред жена си казва, жени, алкохол по цели нощи вилнееме с тия, с мафията, като се парализира. И започва да се възстановя, не може, или мафията, или Исус. Добре, бе. Когато се моли за тези наши брати и сестри, които са в чужбина, не само за брат Коста, но и за Хавина, какво да правят? И ти даде отговора всъщност. Аз само ще дам свидетелството, че ако им е добре, да си продължава да се да правят. Аз преди повече от 20 години бях също такъв на горвет и приключваше вече договора ми и явиха се изкушения да останем още малко, защото точно тогава решиха да вдигнат заплатите. Обаче, карам аз колата в пустината, почти без път, и изведнъж ме заболя, това рамо тогава не ме е болял. И ако държа ръката така на волана, ме боли, ако я пусна така, не ме боли. И тогава се наложи, като превключвам скоростта, защото там ме прекъсна да се превключва скоростта, без път, отпирам с десния крак волана, го държа да не мърда и с тая ръка превключвам, с левия пък натискане, направо ми стана невъзможно да управлявам автомобил в тези трудни условия. И разбрах, тогава вече бех повярвал, колкото от току-що повярвал, разбрах, че не е Божията воля повечето остава. И викам, тръгвам си. Въпреки, че увеличава заплати. Да, тръгвам. Така че зависи и брат Коста, ако ви увеличава заплати, значи не е на добро. Не, ако да ги не взира. Не е за това. Просто физическо настояние става такова, че не може да остава. В тази посока ти само за да пробавя. Брат Петър, както го казваше, като добавка или как да кажа, не е с други думи, в същите думи, където и да сме, Господ и да сме, няма страшно. Тогава не може да стои въпроса къде да бъде човек. Да. Ама ако търсиш водителство, ще го получиш. Господ ми, да. Аз като век в Египет ми се чуда там тия, те ги страх да отидат между арабите и това е търговска. Къде ходи, бе? Викаме, тук е една сватба, там едни араби, дигат и рутия да видя араб. Ма те могат е гръмна там, бе. Кой ще ме гръмна, кой се занимава с мен? Ма кой се занимава? Тук е чужда територия. Не е чужда. Тая територия е на моя Господ. Да. И където и да отида, се чувствам, че съм си у дома. Все едно съм си дома. Е, като си дойда в България, се чувствам най-добре. Въпреки всичко. Преди време точно за такива проблеми се молихме и за Калина, и за родителите, и за други хора. И аз само чувам камъка си тежи на мястото. Това чувам, това казвам. Значи където ви е мястото там? Не, в края на краищата ние сме, нали, отишли сме там за да си кажем истината за хляба и рибата. Ние сме икономически емигранти. Абе хората си изкарват прехраната там, Павче. Това е верно. Обаче винаги си странник чужда държава. Винаги ще ти кажа, ти си българин, не си наш. Ти си българин. Аз съм бил в чужбина също дълго време, стоял съм, ама все си мислех за България. Макар че съм бил малко дете, все си мислех за България.
И тогава беше социализъм. Панчо, имам малко да допълна. Исус казва, че пророците не са безпочи, освен в родината си и при своите близки. Така че, ако ти си истински пророк, в чужбина ще бъдеш на голема почет. А тука няма да бъдеш. Тука не се са, Панчо, той ще ми каже мен. Не се притеснава от такава реакция. Така за тебе, когато споменаваше за защита, че те гонат, искат да те трепат, ликвидират, виждам, че седиш в една лодка, но лодката е изтеглена на брега. Просто си на брега. Трябва да влизам в морето. Този път, рима, този път виждам брега, ясно. Изразен бряг. За грабителите един войник, който е застанал на коляно и насочил автомата, ма не стреля. Грабителите са на мушка да се съобразят и да бягат и да спасяват. Да бягат към покаяние. Вземал ги е Господ на мушка да се, да се покаяват. За родителите на Веско, мисля, че беше. Да. Чувам едно произведение, симфонично произведение на Обинони Сесири. То е такова тържествено, ама малко за тъжни поводи. Еми тържествено, значи ще има влизане в небесното царство, така го разбира. Може би, може би. За две сестри, които не могат да се разберат, двама войници се дуелират. И то са с шлемове, с щитове, с мечове, но се дуелират. Борят се. Борят се за наследство. За брат... За брат Христо го виждам да свири на тромпет. Не знам защо. О, брат Христо. Призоваваш, призоваваш армията към готови за битка. Да. Като ученик съм свирил на такъв инструмент. А, ето ли. Аз съм свирил също. Не мога да пея, обаче учителя по пеене открил някакъв малко слух имам и беше в едно там с по-големи гръдни кошове да може да надуваме там училищна музика. Ние имахме духов оркестър в училище и аз свирихме също на дух, ама не на тромпет. За живеещите в насемени начала ще очистя земята от това нечестиво и извратено поколение. Просто тия думи са ми се забили в мозъка и, и нищо друго не мога да кажа по въпроса. За болните на легло виждам един свещенослужител. Трябва да ги посети и да ги помаже в Господно име, а те да се изпазват греховете, за да оздравеят. А за брат Илия от правец, там където служи за свещеника, виждам средно голямо куче маха опашка. А ти сами кучето е, може да е приятел, а може да е пророк. Има ли друго нещо? За тия хора от Стара Загора, нямате ли нещо? Не, да. Когато каза тук за нас присъстващите, да слезе Святия Дух да ни посети, да ни очисти, да ни изцели. Да, да. Виждам как от, смисъл как от мене, предполагам, че от другите имаше такова нещо, как като сянка, нали, там излиза черна сянка, нали, все едно излиза през краката. Духовна нечистота. Добре, има ли други? Може ли, значи и следващия път пак да имаме? След това това понеделно трябва да може да почиш пауза. Значи на 27-ми и следващия сега... И чакайте малко да чуете нещо. Следващия път ще имаме събрание, а след това ще имаме почивка. Два понеделни. Нали? Значи на 20-ти имаме. Два понеделника няма да събираме тук. На болим навада ще си продължим. Но следващата ще имаме. А след това... Тогава ние пак ще съобщим.